Остров Търсене. Да, Антракаста отново поведе корабите си към Нова Каледония. Защо бе необходимо да посети втори път той остров, не е известно. В Нова Каледония капитан Дюон Дюкермадек заболя от тропическа малария и след два дни умря. Да, Антракаста назначи за командир на Надежда лейтенант де Орибо. В началото на май адмиралът напусна Нова Каледония и поведе корабите си към Новохебридските острови. Новохебридските острови са вулканически острови, открити от Кук. Те още не се показваха на хоризонта, а мореплавателите вече виждаха стълбове дим, които кратерите изригваха. Търсене и Надежда плаваха бавно от остров на остров. Островитяните, черни като жителите на Соломоновите острови, викаха пътешествениците да идат при тях. Но да, Антракаста не се нуждаеше от провизии и за нищо на света не искаше да слиза на брега. Естествено, че и тук не успя да събере никакви сведения за Лаперус. На север от Новохебридските острови моряците забелязаха остров, неозначен на картите на Кук. Очевидно Кук не го бе забелязал. Честта за откриването на този остров принадлежеше на адмирал де Антракаста. Адмиралът бе много доволен. Най-после плановете му за откриване на неизвестни земи започнаха да се осъществяват. Да спрем при брега, предложи Лабиярдиер. Този остров не е известен никому. Трябва да разберем какви хора го населяват, какви животни се въдят тук, какви растения растат. Необходимо е да го изследваме внимателно. За мен е достатъчно това, че открих този остров, отвърна надменно адмиралът. А други нека го изследват. Да, Антракаста нарече ново откритие остров Търсене, на името на кораба си. И продължи плаването си. Болест и въстание. В това време на кораба отново се появи скорбут. Този път на болните не помагаха нито лекарствата, нито прясната вода. Всеки ден заболяваха все нови и нови моряци. Да, Антракаста, който вече беше посетил всички места, където се надяваше да намери Лаперус, се смяташе в правото си да завърши своето пътешествие. И самият той бе болен от скорбут и мечтаеше колкото се може по-скоро да се добере до някое място, където живеят европейци. Европейци имаше в Индонезия, която холандците бяха превърнали в своя колония. За да стигне до Индонезия, трябваше да плава няколко месеца, но друг изход нямаше. И експедицията пое на запад, към Индонезия. Започна едно от най-страшните плавания в историята на пътешествията. Към скорбута се прибави тропическата малария. За да не се разпространява заразата, да Антракаста заповяда всички безнадеждно болни да се слагат в тъмния, задушливо горещ трюм, където гъмжеше от плъхове. Моряците, които се страхуваха, че живи ще ги погребат в трюма, скриваха болестта си до тогава, докато можеха да се държат на крака. Често, почувствали внезапно главозамайване, те се откъсваха от мачтите и падаха във водата. Здрави почти не останаха, нямаше кой да работи и корабите, мръсни и разнебитени, почти не се придвижваха напред. Всеки ден измираха по 5-6 души. Измъкваха труповете от трюма и ги хвърляха в морето. След корабите неотстъпно плуваше стадо акули, които търпеливо чакаха ежедневната си дажба човешко месо. Отчаяние обхвана моряците. Те отлично разбираха, че експедицията всъщност не донесе почти никакви резултати. Заради какво търпят такива страдания, заради какво жертвуват живота си. Отново пламнаха по замлъкналите разговори за революцията. Офицерите и самият адмирал са привърженици на краля, разсъждаваха моряците. Те чисто и просто са се измъкнали от Франция, за да запазят живота си. А нашите мъки съвсем не ги интересуват. Нали ние не сме нито дворяни, нито аристократи, а просто хора, все едно работен добитък. И всички да измрем, не ще се трогнат. Недоволството на корабите нарастваше с всеки изминат ден. Моряците не се доверяваха на началството си и не изпълняваха заповедите. Офицерите ги наказваха с карцер и къмшик. А карцерът и къмшикът засилваха ропота. Търсене и Надежда отминаха Соломоновите острови и бавно пълзяха по край северния бряг на Нова Гвинея. Да, Антракаста боледуваше от три болести наведнъж – скорбут, малария и дизентерия. Той унило гледаше как изхвърлят мъртъвците зад борда. Мигър и той ще трябва да стане плячка на акулите. По-скоро да се доберат до холандските колонии. Само там ще може да оздравее. Ядосваше се, че корабите се движат толкова бавно. Особено го дразнеше Надежда. Тя пълзеше като охлюв и Търсене трябваше непрекъснато да я дочаква. Да, Антракаста реши да изостави Надежда и да избърза с Търсене.
Ала моряците на надежда, които се бояха да останат без каквато и да е помощ, край дивите брегове на Нова Гвинея, напрегнаха всички сили, ускориха ход и не изоставаха нито на крачка от търсене. На 14 юли 1793 година двата кораба се приближиха към остров Вайгео, където сред бедните туземци живееха неколци на холандски преселници. Адмиралът бе свален незабавно на брега. Но на другия ден Де Антракасто почина. Експедицията възглави лейтенант Де Орибо, командир на Надежда след смъртта на капитан Гюон Дюкермадек. Де Орибо видя, че на бедния остров Вайгео не може да разчита на каквато и да било помощ, и реши да отведе корабите си в пристанище Сурабая, което принадлежеше на холандците и бе разположено на остров Ява. Сурабая тогава беше вече голям град, в чието пристанище постоянно се тълпяха множество кораби. До Ява плаваха почти 3 месеца. Болестта не оставяше екипажа на корабите. Както и преди, хвърляха труповете във водата, както и преди акулите, които следваха корабите, дебелееха. Най-после на 28 октомври 1793 година Търсене и Надежда влязоха в дългоочакваното пристанище Сурабая. До Ява стигнаха само 1/3 от моряците, които потеглиха от Франция с Де Антракасто. Здравите натовариха лодките с болните и слязоха на брега. Там веднага чуха потресяващи новини. В Франция кралят бил екзекутиран и била провъзгласена република. Зарадваните възбудени моряци се спуснаха назад към корабите и разкъсваха на парчета бялото кралско знаме. Всички вижте натикам в затвора, викаше Де Орибо и размахваше юмруци. Нареите ще ви обеся. Удряй кралските кучета. Отвръщаха моряците. Да живее свободата. Лабиярдиер се присъедини към възстаналите. Ала Де Орибо и офицерите успяха да избягат и да се скрият в двореца на холандския губернатор. Холандските власти научиха за въстанието на френските кораби и се разтревожиха. Току-виж революционната вълна се разпространила по целия остров и тогава край на холандското владичество в Ява. Холандия, както и всички останали европейски страни, се намираха в състояние на война с Френската република и поддържаше френските монархисти. Губернаторът заповяда на войските си и на флота да завладеят на всяка цена въстаналите кораби. След кратък кръвопролитен бой измъчените от болести и лишения моряци се предадоха. Арестуваха ги, подбудителите разстреляха, а останалите затвориха в различни тъмници в Индонезия. През време на сражението колекциите, събрани от трудолюбивия Лабиярдиер, бяха унищожени почти напълно. Самият Лабиярдиер се озова в родината си едва след много години. Така завърши експедицията на адмирал Де Антракасто. Трета част. Иван Крузенщерн и Юрий Лисянски, първите руски капитани, извършили околосветско плаване. Русия излиза в океаните. Необикновеният моряк. Двамата знаменити руски мореплаватели Иван Крузенщерн и Юрий Лисянски се сприятелиха още в морския кадетски корпус. През царуването на Екатерина II римско-морският кадетски корпус, където се учеха момчета, от които подготвяха военни моряци, се намираше в Кронштадт. Крузенщерн беше по-голям от Лисянски почти с 3 години, но тази разлика във възрастта им ни най-малко не им пречеше да другаруват. Свързваше ги една обща мечта, и двамата мечтаеха да направят околосветско пътешествие. Жадно слушаха те преданията за славните походи на храбрите руски моряци, Семьон Дежнев, Беринг, Чириков, братята Харитон и Дмитрий Лаптеви. През ония времена руският флот беше вече могъщ флот, а руските моряци – опитни моряци. Немалко забележителни открития бяха направили те в Ледовития океан, в Охотско море и в северната част на Тихия океан. През целия 18 век руският военен флот беше спечелил много сражения и в Балтийско, и в Черно, и в Средиземно море, но всичко това бяха вот и в северното полукълбо, сравнително близки. Още нито един руски кораб нито веднъж не беше пресичал екватора, не беше извършил плаване около земното кълбо. Там, в тропическите и южните морета, в далечните океански простори, плаваха кораби на Англия, Холандия, Франция, Испания, Португалия, но не и на Русия. Англичани, французи, холандци, испанци, като плаваха по тия южни морета, покоряваха далечни земи, грабеха ги, поробваха жителите им и търгуваха с роби. Заради тези земи те постоянно се караха помежду си и старателно ги пазяха от чужденците. В морския корпус се носеха смътни слухове, че уж императрица Екатерина се канела да изпрати руски кораб в околосветско плаване.
На какво почиваха тези слухове и дали бяха верните, никой не знаеше. Но мнозина твърдяха, че за началник на тази експедиция щял да бъде назначен храбрият морски офицер Григорий Иванович Муловски, един от най-опитните моряци на руския флот. И Крузенщерн, и Лисянски мечтаеха да се запознаят с Муловски и да го помолят да ги вземе с себе си. Крузенщерн наскоро успя да се запознае с Муловски, но при обстоятелства, когато за никакво околосветско плаване не можеше и да се помисли. През 1788 година шведският крал Густав III Римско обяви война на Русия и отправи към руските брегове целия си могъщ флот. Шведите се надяваха, като разгромят руския флот, да си върнат земите по крайбрежието на Балтийско море, които Петър I Римско им беше отнел. Руското правителство започна бързо да готви ескадра за отблъскване на нападението на шведския флот. Стана ясно, че за руските военни кораби не достигат офицери. И се наложи много възпитаници на морския кадетски корпус предсрочно да бъдат произведени в мичмани. 14-годишният мичман Юрий Лисянски попадна на фрегатата под Ражислав, а 17-годишният мичман Иван Крузенщерн – на линейния кораб Мстислав, който се командуваше от Григорий Иванович Муловски. Начело на руската ескадрила стоеше адмирал Грейс, опитен и заслужил моряк, който се беше отличил още в Чесменската битка, когато беше запален турският флот. Двете ескадри, руската и шведската, се срещнаха на 6 юли 1788 година в Финския залив, на 50 км западно от високия скалист остров Гогланд. Силите бяха равни. Времето се задържа горещо, почти безветрено и това затрудняваше много движението на корабите. Ескадрите се построиха в две редици, една срещу друга. Загърмяха топовете и започна едно много жестоко сражение, влязло в историята под името Гогландската битка. Много часове продължи тази битка и въпреки равните сили победата спечелиха русите. Един от най-големите шведски кораби, принц Густав, се предаде в плен, а останалите кораби от шведската ескадра още щом се стъмни, удариха на бяг. Но и на русите не струваше евтино тази славна победа. Те загубиха в Гогландската битка над 300 души убити и над 600 ранени. И един от най-пострадалите кораби беше Мстислав, на който служеше мичман Крузенщерн. Адмирал Грейс в донесението си отбеляза специално мъжеството на екипажа на Мстислав. Разнебитен от снарядите на шведските оръдия, едва управляван, Мстислав до края не излезе от боя. Палубите му бяха залети с кръв. През пробитите от снарядите дупки водата нахлу в трюмовете и все пак той вървеше след адмиралския кораб и взе участие в преследването на шведската ескадра, която се опита да се скрие. После навсякъде дълго повтаряха думите, казани от командира на Мстислав Муловски. Докато корабът ми се държи над водата, той няма да изостане от своя адмирал. На Мстислав бяха убити и ранени почти всички офицери и най-младшият от офицерите, мичмана Крузенщерн, стана помощник командир на кораба. Спасявайки се от преследването, шведската ескадра се скри в морската крепост Суоменлина. Адмирал Грейс реши да я затвори в Суоменлина и да не й позволи да излезе оттам. Суоменлина се оказа капан за шведите. Руският флот до късна есен ги вардеше там и не изпускаше ни един кораб. През време на тази дълга обсада, когато Мстислав, постоянно, денем и нощем, браздеше водната шир край Суоменлина, Крузенщерн се сближи с своя командир. И най-вече ги сближи все същата мечта, да извършат околосветско плаване. Веднъж Крузенщерн попита Муловски. Разправят, Григорий Иванович, че ви било обещано да поведете руски кораб около света. Вярно ли е това? Вярно е, отговори Муловски. Не ми обещаха съвсем сигурно, но имаше такива разговори. Може би, ако не беше попречила войната, вече щях да се готвя за отплаване. А след войната ще отплавате ли? Ще настоявам. Разрешат ли ми, ще отплавам. А мене ще вземете ли със себе си? Муловски се усмихна. Вас пръв ще назнача на своя кораб, каза той. Гогландската битка всъщност реши съдбата на войната. На шведите стана ясно, че за тях е непосилна задача да победят Русия и да я отнемат при Балтийските земи. И все пак войната продължи още цели 2 години. На Мстислав се наложи да участва още в много сблъсквания и сражения. И в едно от тези сражения в края на 1789 година беше убит главният командир на Мстислав Григорий Муловски. Крузенщерн се чувствуваше като осиротял.
Той изгуби приятеля и ръководителя си. На 3 август 1790 година най-сетне беше подписан мирът. По това време 19-годишният Крузенщерн имаше вече славата на опитен и заслужил моряк. Корабите се върнаха в Кронштадтското пристанище. Тук, в Кронштадт, Крузенщерн отново се срещна с своя приятел Орилисянски, който също беше участвал в много сражения, беше порасъл и възмъжал. Не си ли чувал, попита го той, дали не се канят да изпратят кораб в околосветско плаване? Не, не съм чувал, отговори Лисянски. След смъртта на Муловски руското правителство окончателно се беше отказало от този план. На Крузенщерн предстоеше до края на своите дни кротко и еднообразно да служи в Кронштадт. А Крузенщерн беше неукротимо любознателен. Никога не се чувствуваше доволен от това, което знаеше и беше видял, постоянно му се щеше да знае и да вижда още и още. Той мечтаеше да види целия свят, а съдбата се стичаше така, че не му се удаваше случай да излезе зад пределите на Балтийско море. Той обичаше родината си, обичаше славата на руския флот и мечтаеше да умножи и нейните храбри подвизи по далечни морета. Той обичаше своето моряшко изкуство и искаше да се усъвършенствува в него. Но за да се усъвършенствува, трябваше да плава, а всичко, което можеше да научи в Кронштадтското пристанище, той вече знаеше. Но ето че през 1793 година руското правителство реши да изпрати няколко най-способни млади моряци в Англия, за да усъвършенствуват мореплавателното изкуство. Като чу за това, Крузенщерн подаде молба да изпратят и него заедно с другите и получи съгласие. Така попадна той в Англия, в големия пристанищен град Хъл. От този ден започнаха неговите необичайни приключения. На тръгване за Англия той затаи една мечта. Той реши да посети Индия, която в ония времена беше английска колония. Но скоро се убеди, че именно в Индия е най-трудно да се попадне. От всичките си отвъдморски владения Англия най-много пазеше Индия и зорко следеше да не проникне там нито един чужденец. Английското правителство се радваше на пристигането на младите руски офицери. Англия водеше война с Франция и бойните действия се водеха главно по море. Русите отиваха в Англия да се поучат от англичаните, а англичаните бяха щастливи, че още имат възможност да се поучат от русите. Англичаните знаеха отлично, че всички тези млади руски офицери имат зад гърба си огромен опит от победоносната морска война с Швеция. Приеха Крузенщерн като мичман на английска фрегата. И тази фрегата тръгна съвсем не за Индия, а за Канада, да брани английските владения по реката Сейнт Лоренс от французите и техните съюзници, американците. Край бреговете на Канада Крузенщерн прекара почти 2 години, участва в много сражения и беше произведен лейтенант. Войната свърши и фрегатата получи заповед да се върне обратно в Англия. Но край бреговете на Съединените щати тя налетя на скала и се разби. Крузенщерн беше спасен от американски рибари. Така той се оказа в Съединените американски щати. Тогава Съединените щати бяха още съвсем млада страна. Едва преди няколко години те бяха станали самостоятелна държава, след дълга и трудна война за независимост. Американците мразеха англичаните, от чието владичество току-що се бяха избавили. Но като разбраха, че Крузенщерн не е англичанин, те се отнесоха към него добре. Дълго странствува той из страната, от град на град, и най-сетне попадна в Филаделфия, тогавашната столица на Съединените щати. И Джордж Вашингтон, първият американски президент, го покани и беседва с него. Работата е там, че военният флот на Съединените щати по онова време беше малък и слаб. За развитието на своя флот Съединените щати имаха нужда преди всичко от опитни моряци, но собствените им моряци бяха малко, а на англичаните не се доверяваха. Крузенщерн не беше англичанин и имаше голям морски и боен опит на участник в 2 войни, на Русия с Швеция и на Англия с Франция. Вашингтон знаеше това и му предложи да постъпи на служба в американския флот. Крузенщерн се намираше в безизходно положение, нямаше нито пари, нито възможност да се върне в родината си и не му оставаше нищо друго, освен да се съгласи. Той постави само едно условие – да го назначат на такъв кораб, който тръгва на някакво далечно плаване. През ония времена американските кораби не извършваха често далечни плавания, но тъкмо един от тях се готвеше да замине от Бостън за Карибско море, към Антилските острови.
Това не беше кой знае колко далеч, но му даваше възможност да посети тропиците, където Крузенщерн не беше ходил никога. Изпратен любезно от президента, Крузенщерн замина за Бостън и постъпи на кораба. Крузенщерн посети остров Барбадос в Карибско море, видя тропическите гори, негрите роби, които под мичовете на надзиратели обработваха плантации с захарна тръстика, и се върна в Бостън. Службата в американския флот не му хареса. Нямаше какво да научи тук, пък и с американски кораб не можеше да попадне в Индия. В Индия можеше да се иде само от Англия. В Бостън тък му беше спрял английски военен кораб, който се готвеше да се върне в Англия. И капитанът на този кораб се съгласи да вземе със себе си Крузенщерн. По това време войната между Англия и Франция се беше възобновила. И едва излязоха от Бостън и ги нападнаха два френски военни кораба. Започна се бой, после артилерийска престрелка, която продължи месец и половина, докато и трите кораба, сражавайки се, не прекосиха целия Атлантически океан и не стигнаха до английските брегове. Корабът, на който се намираше Крузенщерн, влезе в пристанището полуразрушен, по време на пътя в него бяха попаднали 16 снаряда. В Англия посъветваха Крузенщерн да се върне в Русия, английското правителство нямаше повече нужда от него. Но Крузенщерн не бързаше да се връща, той още не беше ходил в Индия. От Англия за Индия заминаваха много кораби, но нито един от тях не се съгласяваше да вземе Крузенщерн. Англичаните смятаха, че руски моряк няма работа в Индия. Тогава Крузенщерн измисли хитър план, да замине отначало за Южна Африка, на нос добра надежда. В ония времена всички кораби, които тръгваха от Европа за Индия, заобикаляха Африка и нос добра надежда се намираше тъкмо на половината път. Крузенщерн градеше плана си на обстоятелството, че много кораби, които отиваха за Индия, бяха принудени при нос добра надежда да попълват екипажа си, защото по време на дългите плавания моряците често умират. А в Южна Африка моряците са малко и английските капитани, щат не щат, ще бъдат по-отстъпчиви. Крузенщерн се нае в Англия на един търговски кораб, който отиваше в Южна Африка. До нос добра надежда беше разположен град Кейптаун, в ония времена още съвсем малък. В Кейптаун Крузенщерн слезе от кораба и почна да чака. В хотела се запозна с двама английски офицери, които също мечтаеха да попаднат в Индия с някакъв минаващ от тук кораб. След няколко дни в Кейптаун Ското пристанище влезе английската фрегата Птица. Тя отиваше от Ливърпул за Индия, но край африканските брегове половината от екипажа й беше измрял от малария. Капитанът реши да набере в Кейптаун нови моряци. Той с радост се съгласи да вземе не само двамата английски офицери, но и техния другар Крузенщерн, въпреки че той беше чужденец. Крузенщерн и двамата английски офицери веднага занесоха на фрегатата нещата си и се върнаха в града да се поразходят, защото Птица заминаваше едва на другия ден. На сутринта Крузенщерн срещна на пристанището двамата англичани, които се канеха заедно с него да идат в Индия, и те му казаха: «Отказвайте се. Това е ковчег, а не кораб. Научихме съвсем сигурно, че той едва се държи над водата. Ние вече и багажа си пренесохме обратно на брега». Крузенщерн ги изслуша и тръгна за багажа си. Капитанът го посрещна на фрегатата и му каза: «Радвам се, че не излязохте страхливец като вашите другари и решихте да пътувате с мене». След тия думи Крузенщерн нямаше достатъчно смелост да признае пред капитана, че и той бе дошъл за багажа си. И остана на фрегатата. И те съвсем благополучно доплуваха до Калкута, която в ония времена беше столица на британските владения в Индия. Но когато в калкутския док преглеждаха фрегатата, стече се едва ли не целият град. Оказа се, че в дъното на фрегатата имаше дупка. В тази дупка беше се затъкнало като тапа парче от скала и беше спасило моряците от неминуема гибел. Парчето скала едва-едва се държеше в дупката. Един най-слаб тласък можеше да го избие навън. В Индия Крузенщерн прекара около 2 месеца. Теглеше го все по-далеч и по-далеч. Той постъпи на един кораб, който тръгваше за Индокитай. В Индокитай той се разболя от тропическа малария, търкаля се няколко седмици по пода на една малайска болница и едва оживя. Когато се оправи, посъветваха го колкото може по-скоро да напусне тая страна с такъв вреден климат и да се върне в Европа. Но до Европа беше далече, а до Китай близо. Как можеше да изпусне такъв случай и да не посети Китай? Китайското правителство не пускаше европейски кораби в китайски пристанища.
Разбойническите нрави на западноевропейските държави бяха добре известни на китайците, макар и похазайниченето на англичаните в Индия и на холандците в Индонезия. Но португалците още в 16 век бяха успели да завладеят в Южен Китай пристанището Макао, близко до Кантон Звезда. Макао беше център на цялата европейска търговия с Китай. И Крузенщерн се отправи за Макао. Звезда сега Гуанчжоу. В Макао той прекара цели 6 месеца, изучаваше китайските нрави, наблюдаваше търговията. С всеки нов ден все повече го теглеше към родината. Чувствуваше, че е време да се връща. От Макао за Англия заминаваше кораб. Крузенщерн имаше вече славата на първокласен моряк и капитанът на Драго Сърце го взе за свой помощник. Крузенщерн пристигна в Англия, а от Англия – в Русия. Беше вече есента на 1799 година. Славата на Крузенщерн го беше изпреварила и достигнала до Кронштадт и Петербург. Младите руски моряци с възхищение гледаха завърналия се пътешественик. Пътешествията му бяха толкова удивителни, че мнозина се отказваха да им вярват. Шега ли е това, самичък млад човек, без каквато и да било помощ от страна на правителството, без пари, само от една любознателност, беше обиколил Америка, Африка, Индия, Китай и благополучно се бе завърнал в родината си. Да не он е Иван Крузенщерн, който в Гогландската битка беше на Мстислав Примуловски? Питаха по-възрастните моряци. Същият. А какво мисли да прави сега? Обърнал се към правителството с молба да го изпрати с руски кораб на околосветско плаване. Като чуеха това, всички със съмнение клатеха глави. Докато Крузенщерн странствуваше, императрица Екатерина II Римско беше умряла и руски император стана Сини Павел, мрачен и жесток деспот. Всички знаеха, че той не обичаше никакви молби и проекти. А към подадената до правителството молба на Крузенщерн беше приложен подробен проект за организирането и подготовката на околосветското пътешествие. Велможите на Павел не се осмелиха да решат сами и отнесоха молбата и проекта до императора. Павел ги прочете и възкликна. Празна работа. Руска Америка, но в Петербург се намираха хора, на които проектът на Крузенщерн съвсем не се стори празна работа. Това бяха търговците от така наречената руско-американска компания, основана за търговия с руските владения в Северна Америка. В ония времена Русия владееше по Тихоокеанското крайбрежие на Северна Америка обширни земи. Тези владения включваха полуостров Аляска и близките до него многобройни острови. Върху тия земи Русия имаше безспорни права, тъй като ги бяха открили през 1741 година двамата руски мореплаватели Беринг и Чириков. Последите на Беринг и Чириков тръгнаха натам храбри руски ловци на зверове с скъпоценна кожа, които тогава бяха наричани промишленици. Тази част на Америка гъмжеше от зверове с скъпоценна кожа и след промишлениците натам тръгнаха и търговците. Те купуваха от ловците и индианците кожи, а им продаваха сол, жито, барут. Мнозина от тия търговци забогатяха много, особено един търговец, родом от град Рилск, Григорий Иванович Шелехов. Шелехов беше умен и талантлив човек, истински руски патриот. Той не само търгуваше, но се и грижеше за укрепването на властта на Русия в тая далечна страна, грижеше се за подобряването на живота на руските заселници. Той съставяше подробни карти, строеше крепости, отваряше училища. Императрица Екатерина беше чула за неговата дейност и го повика в Петербург. Шелехов омъжи своята дъщеря и наследница за един от екатеринските велможи. И веднага се зае да образува с други търговци компания за разширяване на търговията с руските владения в Америка. Това именно беше руско-американската компания. Шелехов не доживя до започването на нейната дейност. Той умря през 1795 година, а след няколко месеца умря и покровителствуващата го Екатерина. Качилият се на престола Павел, подозрителен, невежествен, не обичаше нищо, което покровителствуваше майка му, и дълго не се съгласяваше да утвърди устава на компанията. Минаха няколко години, преди да успеят да го убедят, и руско-американската компания беше официално разрешена едва през 1799 година, но много преди завръщането на Крузенщерн. Проектът на Крузенщерн, подаден до император Павел, веднага стана известен на ръководителите на компанията и ги развълнува твърде много. Пък и как можеше да не ги развълнува, когато в проекта на Крузенщерн имаше две твърдения, почиващи на собствения му опит,
които обещаваха на компанията огромно увеличение на печалбите й. Първо, Крузенщерн твърдеше, че превозването на стоката от Европа за Руска Америка по море около Африка или Америка ще струва много по-евтино, отколкото превозването на същата стока по суша, през Сибир, както превозваха стоката досега. Второ, той твърдеше, че закупените в Америка кожи в Китай биха заплатили много по-скъпо, отколкото в Европа. Това беше доказал капитан Лаперус, който толкова скъпо продаде в Макао донесените от Америка кожи. Но особено важно беше първото му твърдение. За да разберем цялото му значение, трябва да знаем какъв беше през 18 век единственият известен път за Руска Америка. Ето как пътуваха затам от Петербург или от Москва. Напролет се качваха в каляска и сменяйки конете на всеки 100 версти, пътуваха на изток. През юни преминаваха Волга, през юли, през Уралските планини и през август стигаха до бреговете на Об. Прехвърляха се с салове през Об, после през Енисей и пристигаха по първи сняг в Иркутск. Тук чакаха, докато стане истинска зима, качваха се на шейни и потегляха по замръзналото корито на Лена до Якутск. В Якутск пристигаха през януари и оставаха там до пролетта, тъй като пътуването през тайгата зима е невъзможно. На пролет пътищата са разкалени, реките се разливат и пак не може да се пътува. Чакаха да дойде юни и селени се отправяха на далечен път по горски пътеки. Към август стигаха в Охотск на брега на Охотско море. Сухопътното пътуване свършваше, започваше морското пътешествие. С ужас гледаше пътешественикът малките корабчета, платната, съшити от парцали, въжета, навързани от парчета. На пътешественика обясняваха, че платната, въжетата, гвоздеите и котвите на тези кораби са превозени с обози в Охотск от Петербург през Волга, Урал, Об, Енисей, Иркутск и Якутск. За да бъдат натоварени на коли такива громадни неща, в Петербург ги разкъсваха и разбиваха на части, а в Охотск ги съшиваха, свързваха и сковаваха наново. Превозването на един път от Петербург до Охотск струваше цяло състояние. Моряците се решаваха да тръгнат по море с тия корабчета едва през юли, когато времето е тихо, защото дори вятър със средна сила късаше на части съшитите от парчета платна. През юли вдигаха платната, преплаваха Охотско море и през септември стигаха до Камчатка. На Камчатка отново зимуваха и едва през следното лято се отправяха през Берингово море за Америка. Руският търговец, след като загубеше няколко години от живота си, пристигаше в Америка, купуваше там кожи на безценица. После, като загубеше още няколко години, се връщаше с тези кожи в Петербург и ги продаваше 600 пъти по-скъпо. Но като пресметнеше печалбите и разноските си, търговецът с ужас се убеждаваше, че пътят е изял почти цялата му печалба. Не е трудно да си представим как са се вълнували търговците от руско-американската компания, когато са се запознали с пресмятанията на Крузенщерн, които доказваха неопровержимо, че пътуването от Петербург за Руска Америка по суша, през Сибир, е много по-трудно, по-продължително и главното, несравнимо по-скъпо, отколкото пътуването по море по край нос Хорн, южния край на Америка, или нос Добра Надежда, южния край на Африка. Самият Крузенщерн всъщност слабо се интересуваше от доходите на руско-американската компания. Той беше истински моряк и обичаше морето, пътешествието, славата на Русия. Неуморим, безпокоен, предприемчив, той не можеше да седи дълго на едно място. Той разбираше, че без помощта на руско-американската компания нищо няма да постигне и разпалваше въображението на търговците с мечти за несметни богатства само за да поддържат проекта му. Но на всички планове на Крузенщерн беше нанесен жесток удар, когато Павел прочете проекта и каза високо: празна работа. Търговците се отчаяха и вдигнаха ръка, всичките им мечти рухнаха. Но Крузенщерн не губеше надежда. Той не беше от ония, които се отчаиват. Той вярваше твърдо в сполуката си. Служейки на кораба, който изиме, и лете стоеше в Равелското звезда пристанище, той изпращаше писмо след писмо до Адмиралтейството. В тези писма той по всевъзможен начин доказваше голямата полза, която ще донесе на руския флот изпълнението на проекта му. Около светското плаване ще бъде великолепна школа за руските матроси и морски офицери. Звезда Равел, сега Талин. Там, в Петербург, те още ще има да премислят, казваше той на приятелите си. Аз умея да чакам и ще дочакам. И наистина дочака. През 1801 година император Павел беше убит.
В заговора участваше и син му Александър, който се качи на престола под името император Александър I Римско. Руско-американската компания веднага се обърна за помощ към новия император. Този път търговците подхванаха работата много по-тънко. Те предложиха на най-важните велможи и на самия Александър да станат членове на тяхната компания и им обещаваха необикновени изгоди. И велможите и Александър се съгласиха. Това беше нещо като подкуп, който реши всичко. Не ще почне императорът да пречи на работата на компания, чието член е и самият той. Утвърдиха проекта. Хазната отпусна пари за купуване на два кораба. Иван Фьодорович Крузенщерн беше произведен в чин капитан-лейтенант и назначен за началник на експедицията. При избора на помощници му дадоха пълна свобода, той можеше сам, без да пита никого, да подбере екипажа за своите кораби. И пътя, по който ще минат корабите около света, пак оставиха той да избере. Не губете време, писаха на Крузенщерн от морския департамент. Негово императорско величество иска веднага да се заловите за работа. На път, Крузенщерн беше на 32 години, беше се оженил неотдавна и наскоро трябваше да стане баща. Тежко беше да се разделя задълго с семейството си. Жена му плачеше и не искаше да го пусне. Но той нямаше намерение да отстъпва, най-сетне мечтата на целия му живот започна да се осъществява. Преди всичко трябваше да реши кой ще командува втория кораб. И Крузенщерн веднага си спомни за своя стар приятел, Юрий Фьодорович Лисянски. Лисянски също както и Крузенщерн, беше по това време капитан-лейтенант. Също, както и Крузенщерн, беше ходил в чужбина, наистина не толкова задълго и не толкова далеко. Също, както и Крузенщерн, минаваше за един от най-опитните и образовани млади офицери на руския флот. Крузенщерн не беше уверен дали Лисянски ще е доволен, ако неговият стар другар му стане началник. Той повика Лисянски при себе си и го попита направо. «Искаш ли да тръгнеш под мое началство около света?» «Искам», отговори Лисянски, без да се замисля. «Добре», каза Крузенщерн. «Единия кораб ще командувам аз, другия – ти». Двамата се заеха да подбират моряци за своите кораби. Но тук възникнаха нови затруднения. Някои адмирали заявиха, че руските моряци не са годни за такова трудно плаване. «Трябва да наемем английски матроси», съветваха те. «Англичаните имат опит и навици. С наши матроси по-далеч от Балтийско море не ще отидеш. Нека флаговете на корабите бъдат руски, а матросите – англичани». Но Крузенщерн не се съгласяваше. «Каква ще ни е ползата, ако на нашите кораби отплават англичани?» възразяваше той. «Аз съм виждал в морето и руси, и англичани и зная, че руският моряк се справя с бурите не по-зле от англичанин, а понякога дори и по-добре». В края на краищата той успя да наложи своето. Екипажите и на двата кораба той избра от руски моряци. Само трима чужденци покани Крузенщерн със себе си при пътуването. И тримата бяха учени, големият швейцарски астроном Хорнер и двамата германски природоизпитатели Тилезиус и Лангсдорф. Крузенщерн им писа писма и те с радост се съгласиха да вземат участие в експедицията. По това време правителството възложи на експедицията още едно поръчение – да откара в Япония руски посланик. Япония, разположена толкова близко до руските владения в далечния изток, по това време беше за русите почти неизвестна. Японците не пускаха при себе си европейци. Само на Холандия правеха изключение, холандски кораби имаха право да влизат в японското пристанище на Гасаки. Русия също искаше да получи такова право за своите кораби. Търговията с тайнствена Япония обещаваше големи изгоди. Пък и трябваше да се съберат сведения за такъв близък и според слуховете могъщ съсед. И руското правителство реши да изпрати с един от корабите на Крузенщерн посланик при японския император за преговори относно условията за една бъдеща търговия. За посланик Александър I Римско назначи камерхера Николай Петрович Рязанов. Николай Петрович Рязанов беше същият оня велможа, който се ожени за дъщерята на търговеца Григорий Шелехов, основателя на руско-американската компания. След смъртта на Шелехов той, неговият наследник, се оказа един от най-големите акционери в компанията и беше крайно много заинтересован от предстоящата експедиция. Той се зарадва много на възможността да отпътува с Крузенщерн, искаше му се лично да надзърне в търговските операции. Той не беше глупав човек и разбираше, че не бива да ходи с празни ръце в Япония.
по негово настояване Александър заповяда да приготвят подаръци за японския император. Тук междувременно си спомниха, че в Русия има няколко японци. До Алеутските острови, където живееха руски ловци на зверове, през 1793 година беше довлечено от бурята заблудило се японско рибарско корабче. То се разби в крайбрежните скали, но русите спасиха рибарите. От Алеутските острови тия японски рибари бяха докарани в Иркутски заселени там. И ето сега си спомниха за тях. Би трябвало да вземем тези рибари с себе си и да ги откараме в родината им, казваше Резанов. С това ще докажем желанието си да живеем в дружба с Япония и японското правителство ще ни посрещне по-добре. И към Иркутск препуснаха куриери за японците. Най-сетне и двата кораба, предназначени за експедицията, пристигнаха в Кронштадтското пристанище. Бяха големи платноходни кораби, единият 450 тона, другият 370. Предстоеше да им дадат имена. Крузенщерн реши да нарече големия кораб, който щеше да командува той, Надежда. Надеждата води на път всички моряци, казваше той. А втория кораб, който възложиха да командува Лисиански, нарекоха Нева. В Кронштадт започнаха да пристигат моряците, бъдещите спътници на Крузенщерн. За пръв свой помощник на Надежда Крузенщерн назначи опитния моряк Макар Иванович Ратманов. Лейтенанти бяха Фьодор Ромберг, Пьотър Головачов и Ермолей Левенщерн. Освен това на Надежда се оказаха и двама съвсем млади офицери, Мичман Фадай Белингсхаузен и Мичман Ото Коцебо. Разбира се, тогава никой не можеше да предвиди, че именно на тези двама най-млади спътници на Крузенщерн предстоеше в бъдеще, след много години, да прославят имената си и да станат гордост на руския флот. Никой не подозираше, че ще дойде време, когато Коцебо и Белингсхаузен сами ще водят кораби около света, а Белингсхаузен освен това ще открие цял материк, същия южен материк, който Кук не успя да открие, Антарктида. На Лисиански беше разрешено сам да си избере помощници и той взе на Нева двамата лейтенанти Павел Арбузов и Пьотър Повалишин. Крузенщерн избираше матросите твърде внимателно. Първото му условие беше матросът да пожелае доброволно да дойде на кораба. В ония времена руските матроси бяха крепостни и бяха изпращани на корабите в повечето случаи против желанието им. Крузенщерн знаеше, че такива матроси не са годни за едно трудно и дълго плаване. Той вземаше само желаещите и дори им определяше заплата, случай съвсем не бивал в Русия, 120 рубли годишно. Желаещите се оказаха твърде много. Корабният лекар на Надежда доктор Еспенберг прегледа всички и избра само най-здравите. Учените Хорнер, Тилезиус и Лангсдорф също бяха дошли вече в Кронштадт. На 10 юли 1803 година започнаха бързо да товарят корабите. Това не беше лесна работа и изискваше много време. Освен запасяването с провизии за 3 години, трябваше да вземат още стоките на руско-американската компания и подаръците за японския император. Провизиите се състояха от няколко хиляди качета сланина и сухари. Всичко останало, необходимо за изхранване на екипажа, Крузенщерн възнамеряваше да купува в разни пристанища по пътя. За Камчатка и за Аляска руско-американската компания изпращаше с Крузенщерн 6000 пуда желязо, спирт, пушки, барут и много други неща. Всичко това към 6 юли беше натоварено в трюмовете. Корабите биха могли вече да потеглят в открито море, но липсваха подаръците, японците и посланикът. Посланикът Резанов пристигна със свитата си едва на 20 юли. Той докара със себе си подаръците, огромни скъпоценни огледала в златни рамки. Тези огледала трябваше да се настанят на Надежда твърде внимателно, за да не се счупят или развалят по пътя. Посланикът се придружаваше от свита. Тя се състоеше, както беше написано в постановлението на колегията на външните работи, от благовъзпитани младежи. Ето техните имена – майор Фредерици, придворният съветник Фос, художникът Степан Курлянтцев, докторът по медицина Бринкин и гвардейският поручик граф Фьодор Иванович Толстой. Всички бяха много озадачени, като научиха, че бяха причислили към благовъзпитаните хора и младия граф Фьодор Толстой. Той беше може би най-неблаговъзпитаният младеж в целия Петербург. Крамолджия, скандалджия, пияница и комарджия, граф Фьодор Толстой беше прочут с това, че много често се биеше на дуели. Застанал срещу дулото на пистолета, проявяваше необикновена храброст.
Той се славеше като отличен стрелец и стреляше в своите противници, без каквото и да било съжаление. Освен доктор Бринкин и художника Курлянтцев, всички тия благовъзпитани младежи нямаха работа на кораба. Всичките заедно с съндъците и ординарците им трябваше да бъдат настанени в най-хубавите каюти. Крузенщерн, разбира се, съвсем не желаеше да има на кораба си толкова безполезни пасажери, но трябваше да се подчинява. Той още се надяваше, че поне японците не ще пристигнат от Иркутск. Но след няколко дена куриерите, уморили по пътя немалко коне, доведоха в Петербург петимата японци. Докараха ги в Кронштадт и ги настаниха на Надежда в една каюта. Най-после всичко беше готово. Повече нямаше какво да чакат. На Надежда имаше 65 души, на Нева – 54. Можеше да тръгнат на път. Подухна лег ветрец от изток. Двата кораба бавно излязоха в морето. Това беше на 7 август 1803 година. В Тихия океан, край Носхорн, по познатия път до Англия двата кораба срещнаха силна буря. Това беше нещо като изпитание, изпратено в самото начало на пътешествието, изпитание, което и корабите, и хората издържаха с чест. Като стигнаха Англия, те влязоха в малкото пристанище Фалмът. На 6 октомври корабите напуснаха Фалмът, излязоха в Атлантическия океан и взеха курс на юг. Въпреки че наближаваше есен, с всеки ден ставаше все по-топло. На 19 видяха огромна островърха планина, която се издигаше като че ли направо от водите на океана. На върха и блестяха ивици сняг. На моряците не им се вярваше, че там може да има сняг, защото ги мъчеше жега и отдавна вече работеха само по ризи. Това беше Пикодетейде. Вечерта на същия ден Надежда и Нева влязоха в пристанището на градчето Санта Крус, столицата на остров Тенериф и на всички Канарски острови. Беше малко, сънливо испанско градче с бели къщици и лошо направени тесни улици, пълни с пияни монаси, окъсани просяци, магарета, кози и свине. Ето какво записа Крузенщерн в дневника си за Санта Крус. Всеобщата беднота на народа и тълпите шишкави монаси, скитащи нощем по улиците, възбуждат отвращение. Просяци от двата пола и от всички възрасти, покрити с дрипи и носещи по себе си знаците на всички болести, изпълват улиците заедно с монасите. Инквизицията господствува тук, както и във всички испански владения, и при това, според уверенията на мнозина, с голяма строгост за свободно мислещия човек. Ужасно е да живееш на такова място, където властта на инквизицията и неограниченото самовластие на губернатора действуват с пълна сила и разполагат с живота и смъртта на всеки гражданин. Тукашният гражданин няма ни най-малка свобода. В Санта Крус Крузенщерн се запаси с прясна вода, прясно месо, зеленчуци, с прекрасното тенерифско вино и пусна моряците си да се поразходят и починат. На 26 октомври двата кораба пак излязоха в морето. Точно след месец, на 26 ноември, корабите пресякоха екватора и влязоха в южното полукълбо. Това беше първият случай през цялата история на руския флот, когато руски кораби пресичат екватора. Никога преди това на руски моряци не се беше случвало да отиват толкова далече от родината си. Решиха да отпразнуват преминаването през екватора, както го изисква старинният морски обичай, отдавна тачен от всички флоти в света. Облякоха един весел матрос, Павел Курганов, който според думите на Крузенщерн имаше отлични способности и дар слово, като Нептун, древен бог на моретата, прикачиха му дълга брада от кълчища и му дадоха в ръка голям тризъбец. Нептун произнасяше страшни речи, дразнеха го, той гонеше всички с кофа, обливаше ги с вода, размахваше тризъбеца. Всичко това завърши станции под звездното тропическо небе. На 18 декември видяха брега на Бразилия. В ония времена Бразилия беше португалска колония. Крузенщерн поведе корабите си край брега на юг и след два дни ги вкара в пристанището на бразилския град Дестеро. Преди 18 години същото пристанище беше посетил Аперус. С 11 родейни изстрела Надежда приветствува града и градската крепост и отговори с салют от 11 изстрела. В Дестеро експедицията се задържа цял месец и половина, защото щом корабите влязоха в пристанището и пуснаха котва, стана ясно, че грот мачтата на Нева се беше леко наклонила на страна и пропукала. Беше невъзможно да се продължава пътуването с такава мачта, трябваше да я заменят с нова. А в околностите на Дестеро изобщо нямаше дървета за мачти.
Крузенщерн успя да се споразумее с бразилски търговци, които се наеха да доставят подходяща мачта отдалече. А това, разбира се, трябваше да отнеме много време. Крузенщерн остана поразен от жалкия вид на португалските войници. Войниците, писа той в дневника си, въпреки че изпращат от Бразилия в Лисабон всяка година много диаманти, вече дълги години наред не получават заплата. Докато чакаше мачтата, Крузенщерн прехвърли по-голямата част от моряците си на брега. Губернаторът, който посрещна русите много приветливо, им даде на разположение край градската си вила, където можеха да си починат при пълно спокойствие. Учените се заеха с изучаване на природата, а останалите се разхождаха из околностите и почиваха. Офицерите посрещнаха новата година на гости у губернатора. Странно беше да посрещнат новата година в такава гореща и душна нощ. В южното полукълбо януари е най-горещият месец в годината. В Бразилия има много папагали и дългоопашати маймуни. Папагалът там е такава обикновена птица, както у нас враната или връбчето. За развлечение Крузенщерн купи 5-6 папагала с най-необикновени цветове, сложи ги в една голяма клетка и ги изпрати на кораба си. А граф Фьодор Толстой си купи маймуна, опитомия и не се разделяше с нея. Околностите на Дестеро гъмжаха от безброй отровни змии. Нерядко се очудвах на мнозина от нашите спътници, записа в дневника си Лисиански, които не се излагаха на никакъв нещастен случай, когато тичаха всеки ден за пеперуди. Тук е пълно с пеперуди, и то най-прекрасните в света. Губернаторът ме уверяваше, че изпращаните от него куриери в Рио-де-Жанейро, за да избягнат ухапване от отровни змии, които понякога лежали напреко пътя на цели стада, били принудени да препускат на конете с възможната най-голяма скорост. От насекомите най-много ни забавляваха светещите мухи. Като вземеш в ръце три такива мухи, можеш да четеш книга нощем. На самия мен се случи веднъж с помощта на такава муха да намеря в тъмното кърпата си. С тия светещи насекоми толкова са препълнени тукашните места, че отмръкнало до зори тук навсякъде е доста светло. В края на януари докараха най-сетне новата мачта и корабните дърводелци започнаха да я поставят. Скоро всичко беше готово. На 4 февруари 1804 година корабите напуснаха пристанището на Дестеро и взеха курс по-нататък на юг. Крузенщерн бързаше много. Носхорн можеше да се заобиколи само през летните месеци, декември, януари и февруари. През останалото време на годината тук бушуват урагани. С всеки нов ден ставаше все по-студено. Матросите пак се очудваха, наближаваше март, според руските представи, пролетен месец, а времето се разваляше, топлината изчезваше. Започнаха бурите. Вълните издигаха корабите и ги подмятаха на разни страни. Нерядко нева и надежда се губеха от поглед една от друга. За сега успяваха всеки път да се намират, но кой знае дали няма да им се случи дълго време да плават разделени. Когато най-после настъпи затишието, което продължи само няколко часа, Крузенщерн се отправи с лодка към Нева. Трябва да се уговорим къде ще се срещнем, ако мъглата и бурята ни разделят задълго, каза той на капитан Лисиански. На корабите вероятно ще се наложи да изобиколят Носхорн по-отделно. Като обсъдиха положението, капитаните си определиха за място на срещата остров Пасха в Тихия океан. Но ако при остров Пасха не намерите надежда, каза Крузенщерн, търсете ни на остров Нукухива. Този остров никак не е изследван и ние трябва да идем там. Едва Крузенщерн се върна на надежда и бурята се разбушува с нова сила. Нева изчезна във въртящата се мъгла и повече не се показа. През мрак и студ надежда продължаваше своя път на юг. Най-сетне на 3 март видяха Носхорн, огромна черна, гола скала, в която се разбиваха пенести вълни, гребените им бяха по-високи от корабните мачти. Предпазливо, бавно надежда заобиколи тая скала и излезе в Тихия океан. Прескочихме. Каза Крузенщерн с облегчение. Остров Нукухива. Крузенщерн определи на Лисиански среща на остров Пасха, но обстоятелствата се стекоха така, че отиването на остров Пасха се оказа неизгодно. В южната част на Тихия океан бурите дълго не оставяха надежда, бяха я задържали много и я бяха отнесли далеч на запад от първоначално набелязания курс. За да отиде на остров Пасха, би трябвало да се връща на изток срещу силен насрещен вятър и да загуби много време. И Крузенщерн реши да тръгне направо за остров Нукухива и там да чака Нева.
Той бързаше много, защото се беше застоял в Бразилия по-дълго, отколкото предполагаше, а на есен искаше да бъде вече в Япония. Запасите от прясна вода, взети в Дестеро, бяха на привършване и Крузенщерн се разпореди никой на кораба да не смее да изпива повече от четвърт литър на ден. Надежда вървеше по непроучена част на Тихия океан, където никога досега не беше минавал ни един кораб. Денем на Салинга, а нощем на бушприта неотлъчно седеше матрос и гледаше не се ли вижда суша. Крузенщерн обеща възнаграждение на оня, който прав види суша. Но минаваха дни и нощи, а наоколо нямаше нищо друго освен вълни. На 17 април 1804 година преминаха Южния тропик. След още 20 дни, на 7 май, видяха най-сетне бреговете на Нукухива. Остров Нукухива, един от маркизските острови, беше за пръв път забелязан от американския капитан Инграхъм през 1791 година, 13 години преди да го посети Крузенщерн. Инграхъм беше невеж търгаш и като посети острова, не научи за него почти нищо. А на Крузенщерн се искаше да изследва Нукухива. Островът изглеждаше като гъста тъмнозелена градина. В зеленината бяха разхвърляни розови, оранжеви, бели петна, дървета, покрити с ярки цветове. Крузенщерн и неговите спътници бяха слушали много за прелестите на тропическите тихоокеански островчета, но такава пищност и красота не очакваха. Надежда плаваше край брега, на разстояние 3 мили от него. Лекият ветрец донасяше на кораба ароматен и сладък мирис на гора. Крузенщерн отглеждаше брега през далекогледа. Той търсеше заливчето, означено на картата на Инграхъм с името залив Ана Мария. Сред дърветата той виждаше мънички, едва доловими фигурки на голи хора, които тичаха, скачаха и размахваха ръце. Иззад носа се показа дълга тясна лодка. В нея имаше 6 гребци. Тя се носеше бързо към кораба. Като повечето полинезийски лодки, тя имаше така наречената противотежест, т.е. града, плаваща редом с нея и прикрепена за нея с прътове. Тази града не даваше на лодката да се обърне. Седналите в лодката хора бяха голи и Крузенщерн ги взе всички за туземци. Той се очуди много, когато туземецът, който се намираше на носа, изведнъж издигна над себе си развяващ се бял флаг. В Европа белият флаг е знак на мир. Но народите от другите части на света, както беше известно на Крузенщерн, не разбираха този знак. Нищо чудно, че моряците се удивиха, като видяха бял флаг в лодка на туземци. Лодката доближи до самия кораб. Крузенщерн заповяда да метнат въжето. Човекът, който държеше белия флаг, се покатери по въжето на палубата. Гол, само по късичка пола, изплетена от трева, той приближи до Крузенщерн, поклони се ниско и каза на чист английски език. Казвам се Робъртс. Аз съм тукашен жител. На вашите услуги, капитане. Чак сега Крузенщерн забеляза, че този човек е бял. По-точно, бил е някога бял, защото тропическото слънце беше изпекло тялото му и го беше покрило с тъмен загар. Но все пак той беше значително по-светъл от кафявите островитяни, които седяха в лодката. Екипажът на Надежда с любопитство разглеждаше странния гост. «Вие тукашен жител ли сте?» попита Крузенщерн. «Как така сте попаднали тук?» «Ще бъда откровен с вас», отговори Робърт с поклон. «Преди 8 години избягах от един английски военен кораб, който минаваше край той остров. Моят капитан много пъти ме беше удрял по лицето. След едногодишна служба ми останаха само 7 зъба. Той отвори уста и показа беззъбите си челюсти. Надявам се, сър, че вие не ще ме върнете обратно в Англия. Тук аз мога да ви бъда много полезен». Крузенщерн, който беше служил в английския флот, знаеше добре колко жестоко се отнасят с матросите на английските кораби. Знаеше също, че заловения беглец матрос го чака в Англия без юка. «А каква полза можем да имаме от вас?» попита той. «Голяма полза», уверено отговори белият островитянин. «Първо, мога да ви служа за лоцман и да въведа кораба ви в залива Ана Мария, а тая работа за човек, който не знае прохода между рифовете, не е съвсем лесна. Второ, аз говоря свободно езика на тукашните жители и мога да ви служа за преводач. И трето, аз съм в най-близки роднински отношения с краля. И вие разбирате, сър, че от мене зависи от части как ще ви посрещнат туземците». Робърт веднага скочи бързо на капитанския мост и редом с Крузенщерн и поведе кораба между розовите коралови рифове в залива Ана Мария. Той показваше на Крузенщерн дълбоките безопасни места и Крузенщерн виждаше, че без неговата помощ,
кажи речи, трудно щеше да вкара надежда в залива. Трябваше да се признае, че Робъртс може да бъде полезен, беше добър лоцман. Но имаше и един биещ в очи голям недостатък, необикновената му бъбривост. Измъчен от тъга по родния си език, сега той мелеше без спир. Тук на острова живее още един бял, казваше той. Французин. Също избягал матрос. Негодник, какъвто светът не е виждал. Заклевам ви, капитане, пазете се от този човек. Той непременно ще дойде при вас, ще ви предлага услугите си. Но вие не вярвайте ни на една негова дума и го пъдете. Робърт се бои от конкуренция, помисли Крузенщерн и попита. А защо да е негодник той, а французин? Какво толкова негодниче с кой е сторил? Той всяка минута прави хиляди мръсоти. Заговори Робърт си и спадна в ярост. Той иска да ме убие. Той иска да ме скара с островитяните. Вие с него сте единствените европейци на острова, каза Крузенщерн. Това би трябвало да ви сближи. Защо не се помирите? Вие не знаете какъв човек е той, възрази Робъртс. И аз отначало разсъждавах като вас и много пъти съм му предлагал да се помирим. Но нима може да се живее с него в мир, щом той през цялото време гледа как да ме заколи тихо мълком. Надежда благополучно премина между рифовете и пусна котва посред залива. Мигновено от брега към кораба се спуснаха и заплуваха няколко стотин островитяни. Те се чувствуваха във водата свободно като на суша, разговаряха, плискаха се, движеха се с необикновена бързина и лекота. Никога още на руските моряци не се бе случвало да гледат такива отлични пловци. Те мъкнеха към кораба за продан кокосови орехи, плодове от хлебно дърво и банани. Дори с тежкия товар те плуваха като риби. А не можем ли тук да купим свине? Попита Крузенщерн Робъртс. Екипажът на Надежда много месеци вече се хранеше само с сланина и мечтаеше за прясно месо. Свинете тук са малко и островитяните ги ценят много, отговори Робъртс. Страхувам се, че няма да ви продадат свине. Крузенщерн възложи на лейтенант Ромберг и доктор Еспенберг да водят търговията с островитяните. Те показаха на островитяните няколко железни брадви. Островитяните завикаха радостно във водата, като разтърсваха над главите си кокосовите орехи и бананите. Но Робърт с помолба на доктор Еспенберг им обясни, че брадвите могат да получат срещу свине, а за плодовете ще им дават парчета железни обръчи от стари качета. На обръчите те също се зарадваха и на драго сърце даваха за тях плодове. Еспенберг и Ромберг им спускаха с въжета от палубата парчета желязо. Островитяните отвързваха желязото и завързваха за въжетата своите стоки. Търгуваха съвсем честно. Както хората от каменния век, те изготвяха всичките си сечива само от камък, дърво и кост. Не умееха да добиват метали и затова ценяха желязото извънредно много. За парче обръч, пише Крузенщерн, те даваха обикновено по 5 кокосови или по 3 и по 4 плода от хлебно дърво. Те ценяха това желязно парче твърде скъпо. На малко парче железен обръч се любуваха като деца и изразяваха радостта си с силен смях. Оня, който получаваше такова парче, го показваше на другите, които плуваха около кораба, като тържествуваше и се гордееше с придобитата скъпоценност. Прекомерната им радост беше ясно доказателство, че те бяха имали още малко случай за получаване на този високоценен от тях метал. Търговията продължаваше вече няколко часа, а свине никой не донасяше. Крузенщерн се убеди, че Робъртс беше прав, беше много трудно да се запасят с прясно месо в Нукухива. В 4 часа след обед от брега тръгна голяма лодка, пълна с мъже, и заплава към Надежда. Кои са тия? Попита Крузенщерн Робъртс. Русите видяха, че островитяните имат твърде малко лодки и че предпочитаха да се движат в морето с плуване. От брега до кораба не беше никак далеко и всеки островитянин би могъл да преплува това разстояние без всякакъв труд. Крузенщерн се очуди, като видя островитяни, които за такова кратко пътуване са седнали в лодка. Крал Тапега иде при вас, каза Робъртс. Щом лодката дойде до кораба, спуснаха въжената стълба. Тапега се качи на палубата заедно с свитата си. Той беше към 45 годишен. Носеше също такава поличка, каквато носеха останалите островитяни, но цялото му тяло и лицето му бяха покрити с татуировка, изобразяваща листа, странни птици и кичури от банани. Повелможите, които го придружаваха, също имаше татуировки, но не толкова пищни и гъсти. Крузенщерн поведе краля и приближените му към каютата си.
В каютата те се държаха важно и благоприлично. Крузенщерн подари на краля нож и 20 аршина червен плат. Тапегато такси омота тялото си с плата, както обмотават макара с конец. В капитанската каюта имаше голямо огледало, което висеше на стената. Това огледало порази и възхити островитяните. След няколко несполучливи опита да се вмъкнат в него, те започнаха да се взират в цепнатината между стената и огледалото, мъчейки се да видят какво има там. Крал Тапега се зарадва на отражението си в огледалото и с наслада се разглеждаше, като вдигаше крака и ръце, приклякваше и гримасничеше. Крузенщерн смъка го откъсна от това занимание. Портретът на жена ми, нарисуван с маслени бои, им направи особено впечатление, пише Крузенщерн. Дълго време се занимаваха те с него, като изразяваха с разни знаци своето удивление и удоволствие. Къдравите коси, които те вероятно считаха за голяма красота, се харесваха на всеки толкова много, че всеки сочеше към тях. В съседната каюта беше окачен кафезът, в който живееха папагалите, купени в Бразилия. Тези папагали им харесаха повече и от огледалото. Те никога не бяха виждали такива пъстри красиви птици. Особено им харесаха червените, завити навътре като кукичовки. Кралят каза няколко думи, като се обърна към Робъртс. Тапега ви моли да му подарите един папагал, каза Робъртс. Но аз, сър, не ви съветвам да му подарявате. Той обича да си изпросва. Нека вземе, каза Крузенщерн. Но го попитайте преди това дали не мисли да изяде тоя папагал. Ще му дам птицата само при условие, че ще се грижи за нея. Но кралят не мислеше да яде папагала. Напротив, той почна подробно да разпитва с какво трябва да се храни и по всичко си личеше, че иска да си го запази. Крузенщерн му подари един малък папагал. Тапега го пое в ръцете си с най-голяма предпазливост. Когато отново излязоха на палубата, Крузенщерн му показа оръдията и попита чрез Робърт знае ли кралят какво е това. Зная, отговори кралят. Това е гръм, който разрушава селата. На тукашните жители, както се вижда, им се е случило вече да изпитат върху себе си действието на този гръм, помисли Крузенщерн. Този гръм няма да ти причини никаква вреда, Тапега, каза той на краля, ако твоите хора не ни закачат. Моите хора никога не закачат чужденци, отговори кралят с достоинство, но се случва така, че чужденците закачат моите хора. Крузенщерн отведе Робъртс в страни и го попита. Откъде имат тези сведения за оръдията? Преди 5-6 години тук се отби един английски кораб, отговори Робъртс. Той се спря при отсрещния бряг на острова. Капитанът на този кораб искаше островитяните да му доставят провизии даром. И разбира се, нищо не получи. Тогава той изпрати матросите си на острова да вземат банани и свине. Но островитяните набиха матросите с камъни и ги заставиха да се върнат на кораба. Капитанът се ядоса много, заповяда да стрелят от всички оръдия и унищожи две села. Островитяните запомниха добре канонадата, планините се тресяха дори от тая страна на острова. Започваше да се смрачава. Кралят взе да се готви да си върви. Крузенщерн му обеща да му иде на другия ден на гости. Разделиха се приятелски. На гости у краля, на другия ден рано сутринта при кораба дойде лодка. Двама островитяни донесоха на Крузенщерн подарък от Тапега голяма свиня. Свинята, вързана, беше изтеглена с въжете на палубата. Най-сетне Крузенщерн можеше да нахрани екипажа си с прясно месо. Това беше първата свиня, която успяха да получат на Нукухива. Той отлично разбираше ценността на кралския подарък, нали островитяните не се съгласяваха да обменят свинете си дори срещу железни брадви. След час Крузенщерн отиде на брега, за да върне визитата на краля. Същевременно той искаше да потърси рекичка, от която би могло да се запаси с прясна вода. На всички се искаше да придружат капитана. Всеки мечтаеше да се поразходи по твърда земя. Крузенщерн мислеше отначало да вземе със себе си само посланика Резанов, двамата лейтенанти и шестима въоръжени матроси под началството на поручик Фьодор Толстой за охрана, но като видя как бяха огорчени останалите, той реши да вземе със себе си още 15-16 души. Как мислите, Робъртс, попита той англичанина, който сега не се отделяше от него, не е ли опасно да оставим кораба под защитата на такъв малък екипаж? Защото почти всички отиват на брега. Около кораба както преди сновяха във водата много туземци. Ами че обявете кораба за табу, посъветва го Робъртс, и никой не ще посмее да се докосне до него.
Крузенщерн беше чувал за действието върху полинезийците, жители на Тихоокеанските острови, на таинствената дума Табу. За това е разказано от много пътешественици. Табу можеше да се обяви на всичко, каквото пожелаете, на жилище, храна, оръжие, човек. Нито един островитянин не се решаваше дори да приближи до предмета, омагьосан с думата Табу. Това суеверие помагаше на жреците да властвуват над народа. Едно нещо смущаваше Крузенщерн. Може ли той да обяви табу, щом това право е дадено само на жреците? Вие сте по-горе от жрец, вие сте светец, обясни му Робъртс. Островитяните напълно са убедени, че корабите на белите идват при тях от облаците, където живеят боговете. Табуто над надежда беше обявено последния начин. Крузенщерн излезе на палубата с тръба под мишница и замаха с ръка, за да привлече вниманието на плаващите в залива хора. Когато всичките се обърнаха към него и го загледаха, той поднесе тръбата до устата си и три пъти гръмко прорева с задгробен глас. Табу! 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 И посочи с ръка кораба си. А за да бъде табуто по-сигурно, по съвета на Робъртс той заповяда да изстрелят от едно оръдие халостен заряд. Островитяните се изплашиха много и Крузенщерн дори съжаляваше, че е послушал съвета на Робъртс. Всички те се юрнаха към брега. Впрочем, обхватът им беше кратка и заливът отново се изпълни с плаващи хора. Но до кораба вече този ден не се приближаваха. Онези, които отиваха на гости при краля, тръгнаха от кораба с две лодки. Командуването на надежда по време на отсъствието си Крузенщерн възложи на Ратманов. И Ратманов мечтаеше да посети острова, но трябваше да остане. На брега тълпа от няколко хиляди души посрещна моряците. Стана малко страшно. Но островитяните посрещнаха руските моряци весело и дружелюбно. Страдаха само от тяхното прекомерно любопитство. Всеки островитянин искаше не само да разгледа моряка по-отблизо, но и да го попипа. Крузенщерн търсеше с поглед в тълпата краля. Но Тапега не беше дошъл на брега да посрещне гостите. Той ще ни посрещне при прага на своя дом, обясни Робъртс. Такъв е тук обичаят. Вместо да дойде лично, кралят беше изпратил един висок, красив островитянин, който се приближи до Крузенщерн и заяви, че ще служи за водач на чужденците. Това беше важен велможа, кралският огнепалител. Жителите на Нукухива, за да получат огън, триеха една клечка от друга. Те не знаеха никакъв друг начин. Запалването на огън беше тежка, отговорна работа, която изискваше голямо умение. И велможата, който палеше огъня в кралската колиба, беше много важен човек. Крузенщерн преди всичко искаше да намери място, където можеше да напълни бачонките с прясна вода. Като остави при извадените на брега лодки четирима въоръжени матроси и им заповяда да не влизат в никакви разпри с туземците, той помоли Робъртс да го отведе до рекичката. Робъртс и кралският огнепалител поведоха малкия отряд по тясна пътечка, около която растеше трева един човешки бой. Необикновената пищна растителност на Нукухива поразяваше русите. Гората, преплетена с лиани, изглеждаше непроходима. Опияняваше пътниците приятният мирис на цветя и гниещи плодове. Най-сетне моряците, придружавани от огромна шумна тълпа любопитни островитяни, които не изоставаха от тяхни крачка, стигнаха до устието на бистра мъничка рекичка. Тук беше удобно и лесно да се вземе вода. Рекичката се вливаше в същия залив, където стоеше корабът. За да не губят на празно време, Крузенщерн помоли да го отведат веднага при краля. След 20-ти минути те видяха няколко десетки кръгли тръстикови колиби без прозорци, с мънички вратички, в които можеше да се влезе само като се наведеш ниско. При около селската ограда посрещна гостите строен побелял старец с превързано око. Това беше чичото на крал Тапега, прославен воин, който беше изгубил окото си в боя с войните на съседното племе. Той поведе Крузенщерн и неговите спътници през селото към жилището на краля. Колибата на Тапега не се отличаваше по нищо от останалите жилища на селото. При вратата ги посрещна най-сетне самият крал. Той въведе в тръстиковия си дворец Крузенщерн, Резанов, Головачов, Ромберг, Еспенберг и Робъртс. Останалите руси и всички островитяни бяха принудени да останат на двора, русите, защото дворецът не можеше да ги побере всички, а островитяните, защото кралското жилище беше табу за обикновените хора. В колибата на краля Норгоски седеше цялото кралско семейство, което се състоеше главно от жени.
Кралицата и нейните дъщери, вече възрастни, носеха същото облекло, каквото носеха и мъжете, но телата им не бяха покрити с татуировка. Затова по кръцете им бяха намазани до лактите с нещо черно и на Крузенщерн в първата минута се стори, че това са ръкавици. Поканиха гостите да седнат на рогоските редом с стопаните. Жените се усмихваха приветливо. Те с необикновено внимание разглеждаха извезаните с златни нишки мундири на офицерите. Крузенщерн им подари няколко лъскави копчета, ножове и малки огледалца. На копчетата те почти не обърнаха внимание, ножовете предадоха на краля и на огнепалителя, а в огледалцата дълго се гледаха с удоволствие. Като поседяха малко, всички станаха, излязоха от колибата, влязоха под голям сламен навес, който се намираше в двора, и там отново седнаха на рогоски. Под навеса беше значително по-просторно, отколкото в колибата. Тук се побраха всички руси, които бяха дошли от кораба, и близките на краля островитяни. Навесът служеше на кралското семейство за столова. Жителите на Нукухива никога не обядваха в колибите си, а била под открито небе, била под сламени навеси, които ги защитаваха от дъжд и слънце. Англичанинът Робъртс, както се оказа, често обядваше под навеса на краля, защото беше женен за една от многото кралски дъщери. Донесоха куп разчупени кокосови орехи, банани и горещи димящи плодове от хлебно дърво. Тапега усърдно гощаваше гостите си. Островитяните ядяха дълго, много и мълчаливо. Личеше си, че считаха яденето за много важна работа. На кралската трапеза не сервираха месо и Крузенщерн още веднъж се убеди за каква скъпоценност островитяните считаха свинете, единствените им домашни животни. След обеда Крузенщерн стана, благодари, сбогува се, покани краля по-често да навестява кораба и се отправи със своите спътници към брега. Кралят ги изпрати до колибата си, чичото на краля, до края на селото, а кралският огнепалител тръгна с тях и по-нататък. «Колко бедно живее вашият крал!» каза Крузенщерн Робъртс, който вървеше до него. «Животът на обикновените островитяни, виждам, слабо се отличава от кралския». Робъртс се засмя. «Кралството на Тапега се състои от едно селце», каза той. «На Нукухива има всичко 5 селца и във всяко, свой крал. Двамата робинзоновци, цялото село, мъже, жени и деца, съпровождаше моряците». В тълпата Крузенщерн забеляза човек с много странна външност. Този човек, както и всички островитяни, беше гол до кръста, но носеше не къса поличка, както туземците, а скъсани платнени матроски панталони. Черната му брада като кълчища падаше на голата груд, мустаците му бяха контешки засукани нагоре, а косите му, сплъстени в огромно мръсно кълбо. Изобщо човекът му се стори много по-мръсен и неугледен от останалите жители на Нукухива, които често се къпят в морето и са много чисти. «Кой е този?» попита Крузенщерн Робъртс. Робъртс се намръщи, лицето му се изкриви от злоба. «Това е французинът Кабри, сър», каза той, «същият негодник, за когото ви разказвах. Направете се, че не сте го забелязали, капитане, инак ще се лепне към вас и няма да ви остави на мира». Като се вгледа, Крузенщерн забеляза, че човекът с черната брада наистина е бял. Но кожата му беше покрита с такъв слой мръсотия, че той изглеждаше дори по-черен от островитяните. «Той гледа към вас, сър», каза Робъртс. «Той иска вие да го извикате. Обърнете се». И Робъртс показа юмрук на своя враг. Но Крузенщерн съвсем не мислеше да застава в тази връжда на страната на Робъртс. Той искаше да помири двамата европейци, които живееха на острова. И без да обръща внимание на недоволството на англичанина, той повика с ръка Кабри. Французинът се приближи и се поклони. «Добри човече», заговори с него Крузенщерн по-френски, «разкажете как живеете. Не мога ли да ви помогна с нещо и защо мразите съседа си?» Вместо отговор Кабри започна да руга яростно Робъртс и да го обсипва с най-неприлични френски и английски ругатни. «Не му вярвайте, господине, той е коварен човек. Той е роднина на людоеда Тапега и сам е людоед. Те се канят да ви отвлекат на скришно местенце, да ви убият и изядат». Робъртс извади от пояса нож и работата можеше да свърши зле, ако Крузенщерн не беше хванал англичанина за ръка. Той почна да им обяснява колко неизгодно е да се карат и колко хубаво би било и за двамата, ако станат приятели. Дълго и упорито ги уговаря да се помирят. Най-сетне те мрачно си подадоха ръка. Но щом французинът поизостана малко, Робъртс каза на Крузенщерн полугласно. «Това не е за дълго, сър.
Ще видите, че още днес той ще ви направи някаква мръсотия. И наистина, щом Робърт се отстрани за минута, при Крузенщерн дойде французинът и заговори шепнешком. На 20 мили от тук, в морето, има една пустинна скала. Отведете там този гнусен англичанин, господине, моля ви. Крузенщерн се разсърди. Засрамете се, каза той. Значи отказвате да го отведете на скалата? Дръзко попита Кабри. Отказвам. Добре тогава, капитане, вие ще се разкайвате за това. Французинът се отдалечи, после се обърна, заплаши Крузенщерн с умрук и извика. Аз ще ви отмъстя. И хукна да бяга. Среща на корабите. Когато се върна на брега, Крузенщерн намери лодките си непобутнати. Матросите, които ги пазеха, седяха до тях на сянка под голямото дърво и пушеха. Те разказаха, че докато капитанът е отсъствувал, тях никой не ги е тревожил. Крузенщерн заедно с всичките си спътници се отправи за кораба. Там също всичко беше вред. Лейтенант Ромберг, каза капитанът, искам днес да започнем да се запасяваме с прясна вода. Вземете една лодка, няколко празни бачонки и идете с 10 матроси при устието на рекичката, която видяхме с вас. До мръкване остават още 4 часа и вие ще успеете да идете до там и да се върнете. Лейтенант Ромберг замина с една лодка и скоро се скри зад тесния нос. Но за учудване на Крузенщерн след един час той се върна. Какво се е случило? Запита загрижен Крузенщерн. Защо толкова рано? Всичко е вред, отговори Ромберг. Защо докарахте празни бъчви? Всичките ни бъчви са пълни, капитане, каза Ромберг и се засмя. Той разказа, че щом те влезли в устието, хвърлили котва и започнали да пълнят ведрата с вода, в реката се появили много туземци, които доплавали до лодката, хвърлили от нея всички 40 ведрени бъчви звезда и после ги върнали пълни догоре. За няколко минути била свършена работа, която би заела на моряците не по-малко от 2 часа. Звезда ведро, стара руска мярка за вместимост, равна на 12.299 литра. Те бяха към 500 души, разказваше Ромберг. Всяка бъчва влачеха 20 мъжаги. Да бяхте видели какви здравеняци има сред тях. Всеки би могъл да стане гвардеец. Отначало се изплаших, но после видях, че те са просто рядко добродушни и услужливи хора. Когато тръгна отново за вода, Ромберг взе със себе си няколко дозини железни обръчи да ги подари на своите неочаквани помощници. До мръкване той успя да отиде и да се върне още 2 пъти до рекичката. На другата сутрин, 10 май, към 11 часа на кораба пристигна островитянин, който каза на Робъртс, че е изпратен при Крузенщерн от краля. Крузенщерн заповяда незабавно да пуснат кралския посланик на палубата. Тапега изпратил този островитянин да каже на Крузенщерн, че от планините днес на разсъмване видали далеч в морето голям кораб, който иде право към Нукухива. Тапега е твой приятел, каза островитянинът. Той реши да те предупреди отрано, защото може би на този кораб да са твоите врагове. Робъртс излезе прекрасен преводач и с негова помощ беше лесно да се разговаря. Благодари на краля за приятелската услуга, отвърна Крузенщерн на кралския пратеник, но му предай, че аз нямам врагове и от никого не се боя. Крузенщерн веднага се досети какъв кораб са видели островитяните от планината. Това без друго беше Нева, която като не е намерила надежда на остров Пасха, бързаше за Нукухива. Тъй като знаеше колко трудно може да влезе в залива Ана Мария без лоцман, Крузенщерн изпрати към Нева лодка под командата на лейтенант Головачов. В лодката той изпрати Робъртс. След 3 часа Нева пусна котва до Надежда. Целият екипаж на Надежда беше много радостен от появяването на Нева, която не бяха виждали от самия Носхорн. Когато двата кораба биваха заедно, всички се чувствуваха много по-спокойно. Всеки офицер и матрос от Надежда имаше на Нева приятели, срещата с които зарадва всички. Капитан Лисянски влезе в каютата на Крузенщерн. Е, как сме? Попита Крузенщерн. Всичко е благополучно, отговори Лисянски. Нито една скъсана рея, нито един болен матрос. Двамата капитани се прегърнаха и разцелуваха. Ние отидохме на остров Пасха, където щяхте да ни чакате, докладваше Лисянски на началника на експедицията, обиколихме целия остров, но Надежда никъде не намерихме. Не се реших да вляза в залива, защото духаше силен западен вятър, при който беше много трудно да се лавира. Изпратих на брега лодка под началството на лейтенант Повалишин.
Той разпита със знаци островитяните и научи от тях, че надежда не е идвала на остров Пасха. Той купи от тях малко банани и се върна на кораба. Аз разбрах, че вие сте решили да ни чакате на Нукухива, и без да се бавя, тръгнах веднага натам. Отмъщението на французина. На другия ден се случи произшествие, което наруши спокойния ход на живота и на двата кораба и едва не предизвика сериозни последици. Сутринта на гости на Крузенщерн дойде тапега. Кралят и кралският огнепалител сега всеки ден идваха на надежда. Особено приятно те прекарваха времето си с граф Фьодор Толстой. Оказа се, че кралският огнепалител владееше още едно изкуство – изкуството да татуира. Той именно беше татуирал всички младежи в кралството на Тапега. И младият граф, желаейки да порази приятелите си в Русия, помоли огнепалителя да покрие с рисунки гърдите и гърба му. Графът обеща на огнепалителя голяма брадва и той се зае за работата. С остра раковина разрязваше кожата на графа и намазваше раничките с сок от някакво растение. Болката беше мъчителна, но графът търпеше мъжествено, с стиснати зъби. Раничките подпухнаха, но след няколко дни отрукът спадна и по тялото на графа се появиха рисунки, птици, пръстени, змии, листа. На кораба най-много привличаше Тапега голямото огледало в капитанската каюта. Пред това огледало той престояваше много часове, като клякаше, движеше ръце и менеше израза на лицето си. Крузенщерн така свикна с това занимание на краля, че не му обръщаше никакво внимание и спокойно си работеше в негово присъствие на писалищната маса. Пишеше корабния дневник, изучаваше картите, проверяваше заедно с професор Хорнер астрономическите наблюдения. На другата сутрин след пристигането на Нева Тапега влезе в капитанската каюта и завари Крузенщерн да се бръсне. С очудване гледаше той как водачът на белите мажеше бузите си с сапун и после прокарваше по тях острия лъскав бръснач. Но особено му хареса ароматната вода, с която Крузенщерн след бръсненето изми лицето си. Жителите на Нукухива също умееха да се бръснат, но се бръснеха с остри раковини и тая работа отнемаше много време. Като видя с каква леснина и бързина се бръснат белите, Тапега поиска сам да изпита този начин на бръснене. Той помоли да го обръснат. Крузенщерн повика матроса, който изпълняваше на надежда длъжността на бръснар, и му заповяда да обръсне краля. Тапега седна в креслото. Матросът се зае за работа. Върху лицето на Тапега през цялото време на бръсненето беше изписано пълно щастие. «Още, още!» шепнеше той, когато го пръскаха с ароматната вода. А Крузенщерн трябваше да отиде на Нева при капитан Лисиански. След известно колебание той реши да остави Тапега в каютата, много му беше жал да лишава краля от удоволствието да се любова на себе си в огледалото. Тапега беше кротък човек и Крузенщерн замина спокойно, като помоли Ратманов да го наглежда. Когато Крузенщерн пристигна на Нева, оказа се, че капитан Лисиански с офицерите и няколко матроса се беше приготвил да иде на брега, лодката вече беше спусната във водата. Като видя началника си, Лисиански реши да остане. Но Крузенщерн, който знаеше как моряците, няколко месеца прекарали в море, тъгуват за суша, го помоли да отиде. Той обеща на Лисиански да го дочака, докато се върне. Лодката потегли бързо към брега. Моряците с радост си мислеха, че сега под краката им ще има суша, че ще се поразходят из гората. Като знаеха от разказите на Крузенщерн за миролюбието на островитяните, те не взеха никакво оръжие, нали лейтенант Тромберг също беше ходил за вода без оръжие. Щом под лодката заскърца пясък, всички с наслада скочиха на брега, разглеждайки високите палми, и веднага видяха тълпа островитяни, които излизаха от гората насреща им. Видът на тази тълпа малко го очуди, тя се състоеше изключително от мъже и се движеше мълчаливо. Странно. Възкликна Лисиански. Иван Фьодорович не ни е казвал, че тукашните жители носят оръжие. И наистина всеки островитянин имаше в ръце дълго остро копие. На всяко копие имаше остър връх, било каменен, било източен от късчетата железни обръчи, неотдавна купени от русите. Моряците изчакаха приближаващите островитяни благодушно и малко объркано. Все още не им идваше на ум, че могат да ги нападнат. Те се опомниха едва когато вече бяха заградени от всички страни от тълпата, която с зловеща бавност повдигаше копията. В лодката. Изкомандува Лисиански. Но беше късно. Обръчът се затвори и беше невъзможно да се измъкнат. Копията се издигнаха във въздуха и застинаха в протегнатите ръце.
Островитяните се бавеха. Те сякаш чакаха някой пръв да се реши и да започне. Най-сетне един здравеняк замахна с копието над главата на застаналия в края матрос. Матросът се наведе. Остави! Не смей! Викаше Лисиански по-руски и в отчаянието си изтича към дръзкия инициатор, като се надяваше да го спре, макар извик. Но в този момент през тълпата на островитяните бързо си пробиваше път необикновено развълнуван човек. Той храбро блъскаше с лакти всички, които му попадаха по пътя. Лисиански го позна. Това беше техният вчерашен лоцман, англичанинът Робъртс. Робъртс викаше нещо на островитянина, който се готвеше да пробуде с копието матроса, и он я пусна копието. Тогава Робъртс заговори нещо разгорещено и бързо и всички островитяни завикаха наоколо. Като се възползваха от суматохата, моряците се оттеглиха към лодката си, качиха се на нея и я тласнаха от брега. Робъртс, яростно спорейки, също отстъпваше към водата. Островитяните викаха злобно срещу него, но не вдигаха копия, той беше свой. Най-после, изтикан до самия бряг, Робъртс се обърна, скочи във водата и заплува. Той догони лодката с плуване. «Много съм ви благодарен», каза Лисиански, като му стискаше ръка. «Вие се намесихте тъкмо на време. Без вашата помощ ние щяхме да сме убити. Но кажете, какво се е случило? Защо те, до сега такива кротки и дружелюбни, изведнъж решиха да ни убият?» Робъртс се намръщи. «Какво е направил капитан Крузенщерн Стапега?» Вместо отговор попита той. «С краля. Не зная, не съм чувал». «Островитяните твърдят, че Тапега бил окован във вериги и затворен», каза Робъртс. «На мен това ми се струва много странно, до сега капитан Крузенщерн така любезно се отнасяше с него. Старейшините, роднините на Тапега, са много раздразнени и жадуват за мъст». Лодката пристигна до Нева. Крузенщерн слуша разказа на Лисиански и Робъртс се развълнува. «Аз оставих Тапега в каютата си», каза той, «и, разбира се, в никакви вериги не съм го оковавал. Ние се разделихме най-приятелски. Може би Ратманов го е оковал в мое отсъствие. Не, тук има нещо друго. Ратманов не може да направи такава глупост». Той веднага седна в лодката и се понесе заедно с Робъртс към Надежда. Заливът беше пуст, островитяните, които постоянно плуваха в него и продаваха на моряците кокосови орехи, бяха изчезнали. Това беше лош знак. Като се качи на палубата на Надежда, Крузенщерн извика на Ратманов. «Какво сте направили с Тапега?» попита той. «С Тапега ли?» очуди се Ратманов. «Нищо не съм му направил. Да сте го оковавали във вериги. Какво приказвате, капитане? Не съм и помислил за такова нещо. А как се държеше тук в мое отсъствие?» «Както винаги», отговори Ратманов. Въртеше се пред огледалото. Крузенщерн се обърна към Робъртс. «Ето виждате, приятелю мой», каза той, «всичко това е лъжа». И пак попита Ратманов, «А къде е сега той?» «Той току-що си замина, капитане. Вие мирно ли се разделихте с него?» «Съвсем мирно. Омръзна му в каютата, излезе, усмихна ми се мило, седна в лодката си и замина». «Разбрах». Извика изведнъж Робъртс, като се удари с длан по челото. «На острова е пуснат лъжлив слух нарочно, за да скарат островитяните с вас. И аз зная кой е пуснал този слух». «Кой?» попитаха в един глас Крузенщерн и Ратманов. «Кабри», каза Робъртс злобно. «Нали ви казвах, капитане, че от този човек може всичко да се очаква?» «Както и да е, но работите стояха зле. Надежда вече беше успяла да налее почти толкова прясна вода, колкото и беше нужно, но бъчвите на Нева бяха още празни. Ако се скарат, не само че не можеха да се надяват на помощта на туземците, но беше опасно да изпращат лодка в устието на реката. А как ще продължат пътуването без прясна вода?» Крузенщерн разбираше, че трябва да се помирят с островитяните на всяка цена. Впрочем той се надяваше, че кралят, благополучно завърнал се от кораба, ще разпръсне лъжливия слух. Крузенщерн слезе в кают компанията да обядва, а Робъртс се отправи към брега. Той обеща да се върне след 3-4 часа и да разкаже какво става там. По време на обеда съобщиха на Крузенщерн, че на палубата е пристигнал Тапега с французина и един островитянин, който донесъл свиня за продан. Крузенщерн и всички офицери веднага прекъснаха обеда и излязоха на палубата. Тапега се усмихваше добродушно, както винаги, дори още по-добродушно. Личеше си,
че той беше довел островитянина с свинята, за да се помири. Той знаеше колко много моряците имат нужда от прясно месо. Но французинът Кабри, който стоеше до него, беше навъсен и гледаше капитана с мрачно високомерие. Крузенщерн му се сърдеше за това, че беше пуснал лъжливи слухове и отначало искаше да го изгони, но се сдържа. Дори му стана малко жал за този мръсен, озлобен човек. В края на краищата може би слуховете не беше пуснал той. Какво ли не ще каже Робъртс за човека, когато толкова мрази? Островитянинът каза нещо. Кабри преведе мрачно думите му на Крузенщерн. Той иска за свинята си да получи също такава красива птица, както оная, която дадохте на тапега. На Крузенщерн никак не му се щеше да плаща за свинята с папагали, той се надяваше да ги занесе в Русия. Но този път реши да се съгласи. Той разчиташе с този папагал да купи не само свинята, но и мир. «Предайте му, че съм съгласен», каза той на французина. Кабри измърмори нещо на островитянина и в този момент се случи нещо съвсем необяснимо. Островитянинът грабна свинята си, която лежеше на палубата с вързани крака, и я хвърли във водата. След това скочи след нея. Като хвана там потъващата свиня, той бързо заплава към брега, теглейки я след себе си. «Какво става?» възкликна очуденият Крузенщерн. «Нали се съгласих да му дам папагала? Извикайте му да се върне», каза той на Кабри. «Помолете тапега да му заповяда да се върне». Французинът каза нещо, като се обръщаше към тапега, и кралят гръмко завика някакви повелителни думи след островитянина, който се отдалечаваше с свинята си. Но оня, вместо да се върне, още по-бързо заплава към брега. Тапега и французинът внезапно скочиха долу в кралската лодка и стремително се отдалечиха от кораба. Никой нищо не разбра. Офицерите се спогледаха в недоумение. «Тапега навярно отиде да улови непослушния островитянин», каза лейтенант Головачов. «Не», възрази лейтенант Ромберг, «кралската лодка заплава надясно, а островитянинът с свинята, наляво. Кралят хич не мисли да го догонва. Стори ми се, че Тапега заповяда на своя поданик не да се върне на кораба, а да бяга от кораба». «И на мене ми се стори така», каза Крузенщерн. На Ратманов дойде на ум съвсем нова мисъл. «Знаете ли», каза той замислено, «струва ми се, че тук пак е виновен французинът. Ами ако е превел невярно думите на Иван Фьодорович и нарочно ги е преиначил?» Крузенщерн не отговори нищо, но чувствуваше, че Ратманов, кажи речи, е прав. Вечерта започна неспокойно. На острова в дрезгавината изведнъж лумнаха огньове, един, втори, пети, двадесети. И тъй по целия бряг. Това беше съвсем необичайно, до сега островитяните винаги лягаха да спят, щом се мръкне, и нощем не палеха огън. На двата кораба ясно се чуваха звуци на някакви странни песни, които се носеха от брега. Целият остров сякаш беше овладян от трескава възбуда. Към 11 часа при надежда доплува Робъртс. Той се покатери по въжето на котвата на палубата. Крузенщерн излезе от каютата си, за да поговори с него. Робъртс беше мрачен и недоволен. «Защо сте изгонили Тапега и приятеля му от кораба?» попита той. «Не съм ги изгонил», отговори Крузенщерн. Той разказа на Робъртс как пристигнали на кораба кралят и французинът с островитянина, който искал да продаде свинята, и какво се е случило по-нататък. Робъртс се очуди. «А Тапега ми каза съвсем друго», каза той. «Според неговите думи, вие сте отказали да дадете за свинята папагала и сте ги изгонили от кораба, като сте им забранили да се връщат?» Най-сетне всичко се изясни. Ратманов беше прав, французинът беше превел неправилно на островитянина думите на Крузенщерн. «А какво да правя сега?» попита Крузенщерн. «Ние трябва да се помирим с Тапега, иначе Нева ще остане без вода». Робъртс се замисли. «Лошо», рече той най-сетне. «Но ще се опитаме утре заранта да уредим всичко. Сега островитяните са много възбудени, те играят край огньовете и пеят военни песни. Но към сутринта ще се изморят, ще притихнат и бойният им пламък ще премине. Уверен съм, че Тапега никак не иска да се кара с вас, нали всеки път получава толкова много подаръци и дружбата му с вас е много изгодна. Ако има и най-малък предлог за мир, той на драго сърце ще се помири. Ще направим следното, аз ще пренощувам при вас на кораба, а на разсъмване ще ида при Тапега и ще му разкажа как го е излъгал този проклет французин. Ако Тапега омекне, ще ви известя и тогава вие елате при него. Но непременно с подаръци.
Донесете на кралицата още едно огледалце, това ще подействува повече от всичко друго. Разходка по острова. На разсъмване Робъртс изчезна от кораба. Всички чакаха кога най-после ще даде знак как вървят преговорите. Мнозина, наплашени от вчерашните военни песни на островитяните, се съмняваха в успеха му. Към обяд Робъртс се върна. Той се усмихваше. Тръгвайте, каза той на Крузенщерн. Всичко е уредено. След вчерашното нападение на лодката, разбира се, би било безразсъдно да тръгнат невъоръжени. Моряците тръгнаха за острова в две лодки, едната под началството на Крузенщерн, другата под началството на Лисянски. Във всяка лодка имаше по един лейтенант и 10 матроси с пушки. Робърт звървеше с Крузенщерн. На брега беше пусто и тихо. Всички островитяни се бяха изпокрили. Крузенщерн остави 9 матроса под командата на лейтенанта да пазят лодките. Останалите тръгнаха след Робъртс към селото. Робъртс ги поведе по нова пътека. Отрядът с мъка си пробиваше път през гъстата, буйна трева. Прегазиха няколко ручейчета. Стана нужда да заобиколят гората, преплетена с лиани, толкова гъста беше тя. Моряците останаха поразени от високите стъбла и от изобилието на плодове по кокосовите палми и хлебното дърво. Зад гората започваха селските ниви, заградени с плетове, направени от прътите на някакво особено дърво, съвсем бели и блестящи на слънцето. Тези ниви бяха засадени с растението таро, коренът на което се ядеше, и с банани. Като премина нивите, отрядът влезе в селото и закрачи между тръстиковите колиби. Островитяните гледаха навъсено моряците от вратниците на своите хижи, но никой не им преграждаше пътя. Ето най-сетне и кралската колиба. Насреща им излезе, както и миналия път, Тапега. Той се усмихваше радостно. Лицето му не изразяваше нищо, освен приветлива любезност. Личеше си, че Робърт с добросъвестно е изпълнил възложеното му дипломатическо поръчение и кралят считаше мира вече за възобновен. Крузенщерн, Лисянски, Робърт и лейтенант Арбузов влязоха след краля в колибата и седнаха на рогоските редом с жените. Крузенщерн веднага започна да раздава подаръците. Всички получиха още по едно огледалце, а кралицата освен това и няколко аршина жълт плат. На Тапега Крузенщерн донесе офицерска сабя, която Тапега взе с възторг. За вчерашното скарване никой не каза ни дума, сякаш никога не се е случвало. Като поседя с гостите няколко минути, Тапега предложи на всички да обядват, но Крузенщерн благодари и отказа. Той помоли Тапега да му покаже островитянското гробище, така наречения Морай. Крузенщерн беше чел описания за гробищата на Тихоокеанските острови в книги на пътешественици и много искаше да ги види сам. Тапега се съгласи на драго сърце да отведе моряците на семейния кралски Морай, където почиваха останките на неговите прадеди. Всички излязоха от колибата. Навън показаха на Крузенщерн внучката на Тапега, 6-месечното момиченце на най-големия му син. Децата на краля и на неговите синове като малки се считаха за богове и островитяните им правеха почести като на богове. Малкият бог живееше в отделна колиба, която беше табу за всички освен за майката и лелите. Колибата му служеше за храм. Едва след като достигне 10 годишна възраст, детето от кралската фамилия преставаше да бъде бог и можеше да се пресели в колибата на своите родители. Крузенщерн погали по главичката момиченцето, което смучеше и умручето си, и с това зарадва много баба му, кралицата. Тапега поведе гостите си към планините, намиращи се по средата на острова. Робъртс обясни на Крузенщерн, че всички морай на островитяните се правят обикновено в полите на някаква планина. Пътят се възкачваше нагоре, тропическото слънце печеше немилостиво, пътниците премаляваха от жегата и скоро се умориха. Най-после те стигнаха до един зелен, почти отвесен планински склон. Тапега ги въведе в малка горичка. Оказа се, че тази горичка е именно кралският морай. Моряците потръпнаха от задушливия мирис на трупове. Посред клоните на дърветата бяха построени навеси от тънки прътове. На тези навеси лежаха човешки черепи и кости. Жителите на Нукухива не заравяха мъртъвците си в земята, а ги поставяха на дърветата сред клоните. Месото изяждаха хищните морски птици, а костите оставаха. Посред горичката стояха статуи колкото човешки бой, направени от дърво. Тапега обясни, че тези статуи изобразяват неговите прадеди, които отдавна вече бяха станали богове. Пак тук се намираше висок стълб, обвит догоре с листа на кокосова палма и бял плат.
Крузенщерн искаше да се допре до този стълб, но Робъртс навреме му каза, че стълбът е тръбо и не бива да се докосва. Недалеч от стълба и статуите се намираше колибата на жреца, който охраняваше морая. Тапега го повика, но от колибата не се обади никой. Жрецът не беше у дома си. Тогава Тапега предложи на моряците да влязат в колибата и да си починат там. Но моряците поседяха там малко. Мирисът на леж беше нетърпим и те побързаха да излязат от тази гробищна горичка. Тапега се сбогува, трябваше да се върне в селото. Той се раздели с Крузенщерн най-дружелюбно и обеща скоро да дойде на кораба. Робърт споведе моряците по най-късия път към брега. Но слънцето печеше така силно, че скоро всички замолиха за сянка и почивка. Тогава Робърт заяви, че тук съвсем наблизо е неговият дом и покани всички. Моряците на драго сърце приеха тази покана. Робърт ги поведе през гората и те скоро излязоха на малка горска полянка, посред която стоеше самотна тръстикова колиба. Жилището на Робъртс по нищо не се отличаваше от жилищата на островитяните. Млада жена с дете на ръце излезе да посрещне гостите. Това беше жената на Робъртс, родна дъщеря на Тапега. Робъртс ласкаво се усмихна на сина си и детенцето протегна ръчички към него. И вашият син ли е бог? Попита Крузенщерн. Нали и той е внук на краля? Не, той не е бог, отговори Робъртс засмян. Децата на кралските синове са богове, но децата на кралските дъщери са обикновени смъртни. Гостите влязоха в колибата и седнаха на рогоските. В един кът стоеше меден чайник и лежеше пушка. Само тези две неща сочеха европейския произход на стопанина. Цялата останала покъщнина беше същата, както и във всички други колиби на Нукухива. Жената на Робъртс беше научила от мъжа си няколко английски думи и веднага се опита да ги пусне в обръщение, но не можа да каже нищо свързано и смутено млъкна. Като поотпочинаха и се ободриха с студено кокосово мляко, моряците отново тръгнаха на път. Робъртс ги изведе на брега тъкмо на мястото, където стояха лодките. Тук всичко беше в пълен ред. Матросите спокойно си пушеха лолите, с най-добродушен вид ги бяха наобиколили островитяните, дошли на брега, щом стана известно, че мирът е сключен. Като се върна на Нева, капитан Лисиански незабавно изпрати лодка за вода. След час лодката се върна с пълни бъчви, островитяните сами ги бяха напълнили. Всичко тръгна по-старому. Крузенщерн обяви, че експедицията ще продължи пътя си, щом Нева се запаси достатъчно с вода. Надежда отдавна вече беше готова за отплаване и екипажът и прекара последните два дни от престоя край бреговете на Нукухива в разходки и плаване с лодките около брега. По време на едно такова плаване лейтенант Головачов, който командуваше лодка, успя да открие неизвестен до тогава на географите залив, който беше по-голям и по-дълбок от залива Ана Мария. Този залив той нарече на името на знаменития руски моряк Чичагов. На брега на залива Чичагов имаше селце, по-голямо и по-богато от селцето, в което управляваше Тапега. То си имаше свой крал, който посрещна Головачов много любезно. За Тапега той се отзова презрително. Селото на Тапега можеше да изкара на бой само 800 войни, а селото в залива Чичагов – 1200. Головачов забеляза, че колибите тук изглеждат значително по-нови от колибите в селото на Тапега, стените на които бяха покрити с плесен и бяха започнали да гният. Това го удиви. Вашето село, както се вижда, е построено наскоро? Попита той краля. Не, то е построено отдавна, отговори кралят, но наскоро го разрушиха с гръм твоите братя, белите хора, и трябваше да го строим отново. Головачов се досети, че това е едно от ония две села, които беше разрушил капитанът на английския кораб, когато островитяните отказали да му дадат провизии безплатно. В околностите Головачов намери няколко малки ями, които можеха да бъдат само следи от оръдейни снаряди. Головачов реши да се върне по суша. Той изпрати лодката по предишния път, а самият заедно с трима спътници тръгна към залива Ана Мария пеш през пустинната централна част на острова. Целият ден скитаха в планинските клисури, сред дива тропическа гора, толкова гъста, че понякога им се налагаше, за да си пробият път, да секат храстите с брадва. Изморен, измъчен, Головачов пристигна късно вечерта на Надежда. «Лягайте да спите, лейтенанте», каза му Крузенщерн. «Тръгваме на път». Англичанинът Робъртс придружаваше моряците през всичките им разходки по острова. Той оказа на експедицията много важни услуги.
Преди да вдигне котла, Крузенщерн искаше да се отблагодари някак на Робъртс. Тръгвайте с нас, Робъртс, каза му той. Навръщане ние ще минем край Англия и аз ще ви изпратя в родината ви. Какво приказвате? Завика Робъртс ужасен. Там избягалите моряци ги оковават във вериги и ги изпращат на бесилката. Вярно е, съгласи се Крузенщерн. Но в Англия аз имам много влиятелни познати и бих могъл да се застъпя за вас. Нима никак не тъгувате по родината си, по родния език, по големите градове? Ни най-малко, отговори Робъртс. В родината си аз бях беден, бездомен и вечно гладен. Случваше ми се да работя по 15 часа на денонощие, да дъвча коравия залък и да живея на тавана. А тук съм свободен и сит, сам съм си господар, имам дом и семейство. Уверявам ви, капитане, аз никога не ще си замина от тук. Бих бил напълно щастлив, ако дяволът беше отнесъл на някъде този проклет французин, който вечно ми прави мръсоти. Но на такова щастие не мога да се надявам. Крузенщерн се замисли. А какво мога да ви предложа, Робъртс? Каза най-сетне той. Бих ви дал пари, но се страхувам, че на нокухивате няма да ви влязат в работа. Поискайте ми сам, каквото желаете. Отначало исках да ви помоля за барут и патрони, сър, защото имам пушка, а нямам заряд, отговори Робъртс. Но после размислих, че никога не ще имам нужда да стрелям с пушката. Дивеч за ловуване тук няма, островитяните се отнасят към мен отлично, а Кабри е страхливец и никога не ще посмее да ме нападне открито. Не, капитане, благодаря ви. Аз ходих с вас из острова, защото това беше за мен развлечение. Никаква награда не ми е нужна. И все пак Крузенщерн успя, макар и неволно, да окаже услуга на Робъртс. На 17 май 1804 година на разсъмване надежда и нева вдигнаха котва. Духаше поривист вятър, който постоянно менеше посоката си, и излизането от тесния, затрупан от коралови рифове изход на залива Ана Мария се оказа много трудно. Едва при вечер двата кораба излязоха в открито море. Щом се стъмни, при Крузенщерн дойде лейтенант Ромберг и доложи, че в старите платна, сложени на палубата, моряците са намерили човек, който се е покатерил тук навярно още преди смрачаване. Кого? Нокухивски островитянин? Попита Крузенщерн. Не, капитане, отговори Ромберг, бял. Крузенщерн беше очуден от това откритие и заповяда незабавно да доведат този човек при него. Но той се очуди още повече, когато този човек се оказа французин над Кабри. Кабри се строполи в краката на Крузенщерн. Простете, капитане, простете! Завика той. Мене ме оклевети врагът ми. Аз винаги съм бил ваш искрен приятел. Защо без разрешение сте се качили на моя кораб? Попита строго Крузенщерн. Знаех, че вие ще откажете да ме вземете. Аз бях оклеветен и нямах възможност да се оправдая, продължаваше Кабри. А на Нокухива повече не можех да остана, защото моят враг искаше да ме погуби, щом вие напуснете острова. Как така искаше да ви погуби? Той искаше да ме застреля с пушката си. Крузенщерн се усмихна, като си спомни, че Робъртс няма нито зрънце барут. Смилете се, капитане, не ме хвърляйте във водата. Молеше Кабри. Аз не искам да ям даром хляба, ще работя заедно с матросите. Вие, струва ми се, плавате сега към Хавайските острови. Свалете ме там. Аз съм съгласен да живея където и да било, само и само да съм далеч от моя враг. Крузенщерн беше принуден да остави французина на кораба. Впрочем, дори се зарадва на това, той се отблагодари на Робъртс. Хавайските острови. Двата кораба плаваха сега към Хавайските острови. Там им предстоеше да се разделят задълго. Крузенщерн реши да изпрати нева за Аляска, а той с надежда да поеме към Камчатка. Това разделяне на корабите трябваше да ускори много решението на многобройните задачи, които стояха пред експедицията. Докато Надежда се намира в Япония, нева ще посети руските владения в Америка. На 25 май повторно пресякоха екватора и пак влязоха в северното полукълбо. Духаше равномерен попътен вятър. Той смекчаваше тропическата жега, времето беше топло, меко и приятно. Ята-хвърчащи рибки излитаха във въздуха около корабите. Моряците, които бяха отпочинали на Нокухива, работеха усърдно и с желание. В свободното си време офицерите от Надежда се развличаха с разказите на французи на Кабри. Крузенщерн го накара да се измие, да се почисти, да се избръсне и облече в матроски костюм.
Но когато той започваше да говори, всички се очудваха на дивите суеверия на този европеец. Той вярваше твърдо в магиосничеството и в разните заклинания. На гърдите му висеше вълшебен талисман, който той беше сложил, преди да отпътува от острова, за да не го хвърли Крузенщерн в морето. Талисманът му се състоеше от кожена торбичка, в която имаше два свински зъба. А за да действува по-сигурно талисманът, освен това беше сложил в торбичката и мъничко медно кръстче. Той беше дълбоко убеден, че само благодарение на този талисман Крузенщерн го остави на кораба. Моряците с особено желание слушаха неговите разкази как той с разни магиосничества се мъчил да затрие своя враг Робъртс. Ей, Кабри, молеха го те, я ни разкажи как си пращал на Робъртс с болести. Да, реших да изпратя болест на Робъртс, започваше Кабри. Затова ми беше нужна неговата плюнка. Отидох при Робъртс и се престорих, че искам да се помиря с него. Той ми стисна ръката. Тогава аз го почерпих с един гнил банан. Бананът беше горчив и Робъртс започна да плюе. Една негова плюнка попадна на тревата. Аз веднага откъснах листчето с плюнката и го отнесох в колибата си. А там вече се бях запасил с вълшебен прашец, който бях взел от жреца, който живееше в морая. Смесих слюнката на Робъртс с малко прашец, заших сместа в торбичка, изплетена от дървени кори, и после зарих тази торбичка в земята. Човек, слюнката на който е зарита заедно с вълшебния прашец в земята, започва да боледува и в края на краищата след дълги мъчения умира. Е, и какво, Робъртс разболя ли се? Не. Печално възкликваше Кабри. Но аз зная защо не се разболя. Самият той е магиосник и не му действува никаква магия. През време на това плаване между Нукухива и Хавайските острови стана една неприятна история с Фьодор Толстой. Крузенщерн отдавна вече се отнасяше неодобрително към дръзките лудори на младия граф, но сега Толстой направи нещо, което окончателно изкара капитана от търпение. Толстой водеше от Бразилия една маймуна. Маймуната разсмиваше целия екипаж с любовта си да подражава. Тя вървеше по петите на Толстой и правеше всичко, каквото правеше той. Разбъркваше картите, наливаше вино в чашите, смучеше лулата му. Графът използва това за една лоша шега. Една сутрин заедно с маймуната той влезе в капитанската каюта. В каютата нямаше никого. Толстой взе оставения на масата лист чиста хартия, поля го с мастило и си излезе, като остави маймуната си в капитанската каюта. След половин час Крузенщерн влезе в каютата си и видя там маймуната, която седеше на масата и акуратно поливаше с мастило неговия корабен дневник, лист по лист. Всички скъпоценни записки на капитана за пътешествието бяха похабени. Той трябваше да ги пише отново. Крузенщерн веднага се досети чия е тая лудория. Той извика при себе си Толстой и му съобщи, че на Камчатка ще го свали на брега. На 7 юни от кораба видяха суша. Това беше най-южният и най-големият от Хавайските острови. Най-напред забелязаха огромната планина Мауна Лоа, която се издигаше посред острова. Върхът й беше скрит в облаците. В края на деня преди смрачаване моряците видяха лодка, която плаваше към Надежда. Те изтичаха на палубата да посрещнат гостите. В лодката седяха двамина, мъж и жена. Външно те никак не се отличаваха от жителите на остров Нукухива, но бяха облечени по-добре, освен поличките носеха и ризи от жълт памучен плат. Те бяха донесли за продан няколко дозини кокосови орехи, кичури банани и едно доста слабо прасенце. Като пусна гостите на палубата, Крузенщерн повика Кабри, надявайки се, че французинът, който знаеше езика на жителите на Нукухива, ще може да се разбере с хавайците. Кабри заговори бързо-бързо, но хавайците не разбираха нищо. Оказа се, че макар и жителите на Нукухива и жителите на хавайските острови да са полинезийци, говорят на различни наречия. Хавайецът с недоумение изслуша Кабри и изведнъж заговори на развален английски език. Кой ви е научил да говорите по-английски? Попита Крузенщерн съвсем изненадан. В нашето село има английска църква и бял жрец, отговори хавайецът. Той ни заповядва да ходим на църква, учи ни да говорим по-английски. А които не ходят на църква, им взема земята. Крузенщерн разбра, че става дума за английски мисионер. Бяха минали вече 25 години от времето, когато Кук беше открил Хавайските острови, и 18 години от времето, когато ги беше посетил Лаперус. За това време в живота на хавайците бяха станали големи промени. Пристъпиха към търговията.
Крузенщерн заповяда да донесат две брадви и едно малко огледалце. Хаваецът се намръщи презрително и каза, че това е малко. За такава цена той ще даде 2-3 кокосови ореха, не повече. Крузенщерн прибави още една брадва и още едно огледалце, но хаваецът не се съгласи и на това. Той разказа, че на техния остров всяка година идват по няколко европейски кораба и всички те донасят брадви, огледалца и гердани. Крузенщерн му даде освен това и няколко аршина платно. Това хареса на хаваеца повече. И все пак той не се съгласи да даде прасето. Той искаше сукно. За съжаление на нашия кораб нямаме сукно, отговори Крузенщерн. Той казваше истината. А това какво е? Възкликна хаваецът, като хвана Крузенщерн за ръкава на капитан лейтенантския му, извезен с златни нишки мундир. Крузенщерн се засмя и обясни на хаваеца, че той не може да му даде мундира си. Дълго още се пазариха. Най-сетне хаваецът отстъпи. Той продаде прасето, кокосовите орехи и бананите за 6 брадви, 2 огледалца и 10 аршина платно. Успяхме да купим нещичко днес, каза Крузенщерн, като изпращаше покупката на готвача. Това прасенце не ще стигне и за вечеря. Дано утре ни провърви повече. Но на другия ден съвсем не им провървя. Дълго време не се появяваха лодки. Най-сетне след обед при Надежда дойдоха 2-3 лодки, но хавайците, които седяха в тях, като разбраха, че на кораба няма сукно, веднага почнаха да гребат към брега. От всички европейски стоки жителите на хавайските острови сега ценяха само сукното. Мисионерът ни забранява да ходим голи и ни кара всички да се облечем в сукнени дрехи, обясняваха те. И ние трябва да даваме всичко за сукно. Това беше мярка, извънредно изгодна за английските фабриканти на сукно. Напразно дойдохме тук и само си изгубихме времето, сърдеше се Крузенщерн. Ще свалим тук нашия пасажир и още утре ще тръгнем на път. Той повика Кабри и му заповяда да се приготви. Аз сега ще изпълня вашето желание и ще ви изпратя с лодка на брега, каза му той. Но французинът пак се строполи на колене. Не ме погубвайте, капитане. Молеше се с плачевен глас той. Там, където има английски мисионер, има и френски. А той ще ме хване мене, нещастния избягал матрос, и ще ме изпрати, окован във вериги, в Франция. Крузенщерн помисли, че Кабри, кажи речи, е прав. Той не изпитваше злоба към този невеж човек. Освен това французинът не беше лош матрос. Добре, каза му той. Останете. Ще ви сваля на Камчатка. Вечерта Крузенщерн отиде на Нева да поговори с капитан Лисиански. Двамата капитани се затвориха в каютата. На корабите предстоеше пак да се разделят и този път разделата щеше да продължи повече от година. Лисиански внимателно слушаше своя командир. Ето какъв беше планът на Крузенщерн. Докато Надежда се намира на Камчатка, докато отведе в Япония посланика и изследва още непознатите брегове на Сахалин, Нева ще посети руските колонии в Америка, ще разтовари там стоките на руско-американската компания и ще напълни трюмовете си с кожи. През септември идната година двата кораба ще се срещнат в Китай, в португалското пристанище Макао. Там моряците ще продадат кожите и ще проверят колко изгодна може да бъде търговията с Китай. Беше вече много късно, когато Крузенщерн, след като стисна здраво ръката на Лисиански, седна в лодката си и се върна на Надежда. На сутринта корабите се разделиха за втори път. Надежда тръгна на северо-запад, а Нева – на северо-северо-исток. Камчатка. На 13 юли от Надежда видяха най-сетне планинския бряг на Камчатка. Борови елови гори покриваха склоновете на планините, по чието върхове блестеше сняг. Моряците се зарадваха на тази навъсена страна, все пак това беше по крайнина на тяхната родина, там живееха руси. На следната сутрин корабът влезе в Авачинския залив и спря срещу град Петропавловск. Но в онова време само името му беше град, всъщност това беше малко руско селце, което се състоеше от 60 къщи и 3 дървени държавни постройки. Броят на жителите в Петропавловск едва достигаше 180 души и при това жените бяха не повече от 25, а останалите – мъже, главно войници. Моряците се зарадваха, като чуха отново родна реч, и се почувствуваха пак в родината си, макар от европейска Русия да ги отделяше едно пространство от хиляди и хиляди версти. Крузенщерн преди всичко се зае да разтвори стоките, изпратени от руско-американската компания за Камчатка. Тази работа отне цели 2 седмици.
После се заеха с управяне на въжетата и платната, които се бяха много изпокъсали през време на това дълго пътешествие. Въжетата трябваше да бъдат заменени с нови, на платната сложиха здрави кръпки. На 12 август от Нижне Камчатск пристигна камчатският губернатор генерал Кошелев. От Нижне Камчатск до Петропавловск има 700 версти, но губернаторът толкова много се беше наскучал в своята дива далечна губерния, толкова много искаше да види гостите, пристигнали от Русия, че измина целия път през непроходими дебри за две седмици. Пристигането на губернатора беше съвсем на време, без неговите разпореждания моряците трудно щяха да получат в Петропавловск запас от провизии, които да стигнат за пътуването до Япония и обратно. Губернаторът заповяда да донесат на кораба месо и прясна риба. Яще по-бързо, докато не се е развалила, казваше той на Крузенщерн. Няма с какво да посолите риба за запас. Султана Камчатка е скъпоценност и рядкост. Един фунт струва 4 рубли, че и за такава цена никой не ще ти я даде. Липсата на сол попречи на Крузенщерн да се запаси с провизии в нужното количество. Голяма част от рибата, взета на Камчатка, скоро се вмириса и трябваше да я хвърлят. По пътя от Петропавловск за Япония моряците, както и преди, се хранеха с петербургска сланина и петербургски сухари. И само докато стояха в самия Петропавловск, можаха до насита да се нахранят с прясна риба и прясно месо. На Камчатка в състава на пасажирите на Надежда станаха някои изменения, благовъзпитаните млади хора, доктор Бринкин и художникът Курлянцев, на които пътешествието вече беше омръзнало, решиха да пътуват до Петербург по суша, през Сибир. Освен това в Петропавловск Крузенщерн остави един от своите японци, французи на кабри и поручик граф Толстой. Този японец сам помоли Крузенщерн да го остави в Русия. Той уверяваше, че в Русия живее много по-добре, отколкото в Япония, и молеше да му разрешат да се върне в Иркутск. Крузенщерн се съгласи. А французинът постъпил окей при камчатския губернатор. В ония времена руските аристократи считаха за модно да имат лакей французин и губернаторът беше много доволен. Граф Фьодор Толстой направи всичко възможно да се примири с Крузенщерн, но Крузенщерн излезе непреклонен. Не му беше нужен такъв спътник. Той уволни Толстой от кораба и вместо него взе поручик Кешелев, по-младия брат на камчатския губернатор. Фьодор Толстой не беше оскърбен твърде много. Оставен в Петропавловск, след известно време той пътува на търговски кораб до Аляска, поживя сред американските индианци, посети Алеутските острови и с това задоволи напълно своята страст към приключения. Като се върна в Петербург през Сибир, той много години се хвалеше с татуировката си и с похожденията си. Япония. Пристигането. На 30 август 1804 година Надежда излезе от Петропавловски и се отправи на юг за Япония. Времето беше бурно, мрачно и студено. Бурята бушуваше, без да прекъсва, в течение на две седмици не видяха нито веднъж слънце. В предната част на кораба забелязаха пукнатина, която никак не можеше да се затъкне в открито море. Трябваше непрекъснато да изгребват водата и тази допълнителна работа изморяваше моряците. На 15 септември най-сетне се показа слънце, бурята поутихна, стана по-топло. На 28 септември от кораба забелязаха брега на остров Кюсю, на югозападния бряг на който е разположено японското пристанище на Гасаки. Този голям остров е планински и пресечен с множество заливи, които се вдават дълбоко в сушата. Португалци, испанци и холандци отдавна правеха опити да завладеят Япония. Но японците, като разбраха намеренията им, решиха да отделят страната си от целия останал свят и да не пускат в нея чужденци. През 1638 година японското правителство издаде закон, който гласеше: за в бъдеще, докле слънцето огрява света, никой да не смее да спира до бреговете на Япония, макар и дори да е пратеник, и този закон никога не може да бъде отменен от никого пред страх от смърт. Но тъй като японските помещици имаха нужда от европейски стоки, трябваше да направят изключение от това правило. На холандските търговски кораби се разрешаваше да влизат в Япония, впрочем само в едно японско пристанище, в Нагасаки. Такова беше постановлението на японското правителство, извънредно изгодно за холандските търговци, които изобщо не искаха да имат конкуренти и да делят печалбите с търговци от други страни.
Собствениците и капитаните на търговските холандски кораби знаеха, че това положение не може да продължава вечно, че японското правителство ще разбере един ден изгодата от търговията с другите държави и ще отмени постановлението си. Ето защо холандците се мъчеха с всички сили да попречат на чуждите кораби да отиват в Япония и грижливо криеха своите географски карти от другите мореплаватели. И ето вече почти 200 години холандците изпращаха в Нагасаки своите кораби, а другите европейски народи не знаеха нито очертанията на японските брегове, нито рифовете и плитчините, разположени в морето около тях. Крузенщерн имаше на разположение крайно неточни японски и китайски карти, които един френски мореплавател беше получил от китайските географи. В ония времена японците и китайците не умееха да чертаят истински географски карти, те ги чертаеха на око, както им хрумне, без да посочват ширината и дължината. Земи, разположени далеч една от друга, те рисуваха понякога една до друга, а земи, разположени една до друга, попадаха понякога на различни краища на техните карти. Разбира се, нито един моряк не можеше да се ръководи при своето плаване от такива карти. И Крузенщерн трябваше да плава не само почти по непознат път, но и да съставя при това подробна карта на бреговете, която би могла да ползва мореплавателите за в бъдеще. Особено се измъчиха руските моряци от заливите на остров Кюсю. Всеки от тези дълги заливи Крузенщерн отначало взимаше за протоци. Неведнъж му се струваше, че Кюсю не е остров, а цял архипелаг от малки острови, отделени помежду си с тесни протоци. За да провери това със сигурност, той трябваше да влиза във всяка гънка на брега. Но винаги разочарован, се връщаше обратно в открито море, защото намерените от него протоци в края на краищата се преграждаха от планини и се оказваха заливи. Не по-малко неприятности му причиняваха многото мънички островчета, разположени около Кюсю. На японските карти те бяха отбелязани далеч от брега, защото японските кораби бяха по-лоши от европейските и всяко морско пътешествие се струваше на японците много далечно. А всъщност тези островчета често бяха отделени от брега с тесни проходи, в които заплашваха кораба плитчини и подводни скали. Въпреки лятната горещина духаше силен поривист вятър и подмяташе надежда от една страна на друга. Всички на кораба с любопитство разглеждаха японския бряг. През онова време Япония беше за европейците загадъчна страна, за която се носеха различни необикновени слухове и разкази. Ниде по бреговете на Япония моряците не видяха никакви стада, нито коне, нито крави, нито овце. Както изглеждаше, японският селянин обработваше земята със собствените си ръце, без помощта на домашни животни. От морето се виждаха добре пътищата. Тези пътища, прокарани съвсем право като по макет, се губеха в далечината, докъдето стигаше погледът. Всеки път беше обграден от двете страни с два реда високи дървета. В заливите и заливчетата моряците виждаха множество лодки, навярно рибарски. Крузенщерн искаше да се запознае по-отблизо с жителите на страната и той с знаци предлагаше на рибарите да дойдат на кораба. Но рибарите, като видеха руския кораб, започваха с всички сили да гребат към брега. Те знаеха, че всеки японец, който се осмели да говори с чужденци без разрешение на началството, ще бъде наказан. Японците, които Крузенщерн возеше от Русия, като видяха бреговете на родината си, отначало малко се поразвеселиха. Но когато до Нагасаки беше вече съвсем близко, изведнъж пак станаха мрачни и печални. Каква среща им готвят техните съотечественици? На японците през ония времена беше забранено да напускат родината си. Как ще докажат, че не са попаднали в Русия доброволно? В Нагасаки те нямаха нито познати, нито връзки, тъй като бяха родени в Северна Япония. На 8 октомври рано сутринта Надежда влезе в големия залив, на брега на който е разположен град Нагасаки. При кораба дойде лодка и на палубата се изкачи японски чиновник. Той беше без шапка, в купринено цветно кимоно до петите. Чиновникът дълго и прилежно се кланяше на всички, навеждайки се почти до пода. Посланикът Резанов с помощта на своите японци започна да му задава въпроси, но чиновникът все така се кланяше, като мърмореше нещо неразбрано. После самият той започна да разпитва какъв е този кораб, на коя държава принадлежи и защо е дошъл в Япония. Като узна, че пред него стои посланик, той бързо се поклони още 50 пъти, слезе в лодката си и замина.
След час, когато до Нагасаки беше вече съвсем близо, на кораба пристигна друг чиновник, който се кланяше не по-малко от първия. Той вече не питаше нищо и беше ням като риба. Очевидно той изпълняваше в пристанището длъжността на лоцман, защото застана до Крузенщерн и започна да му показва как да влезе в пристанището. А когато Надежда влезе в пристанището, той посочи къде да хвърли котва. От пристанището градът не се виждаше, защото то беше заобиколено от високи хълмове, а Нагасаки е разположен малко навътре от брега. По хълмовете моряците изведнъж забелязаха сложни укрепления, фортове, крепости, батареи. В случай, че стане нужда, японците можеха от три страни да обстрелват с оръдия намиращите се в пристанището кораби. Пристанището беше пълно с кораби. Навсякъде, на където и да погледнеш, се виждаха мачти и се развяваха знамена. Около Надежда стояха китайски джонки, пристигнали от Китай, натоварени с куприна, и много японски кораби. Повечето от тях бяха просто широки, обемисти лодки с навес, който защитаваше гребците от слънцето. Лодките, украсени с различни вимпели и знамена, пъргаво сновяха из пристанището. Стояха тук и доста големи японски кораби с платна, с обширна палуба, покрити с черна тъкан, въоръжени с оръдия, но те не бяха много. В далечината, на другия край на пристанището, Крузенщерн съгледа 2-3 кораба с холандски флагове. По външен вид корабите не бяха военни, а търговски и при това не много големи. Сред всички кораби в Нагасакското пристанище Надежда беше най-големият. Щом Надежда пусна котва, чиновникът, който изпълняваше длъжността на лоцман, замина за брега. Но след половин час при Надежда отново се долепи японска лодка. Сега на палубата се качиха изведнъж 10 души. Новопристигналите се държаха съвсем различно в сравнение с двамата японци, които бяха дошли преди тях на кораба. Те не само че не се кланяха на никого, но дори като че ли никого не забелязваха. Крузенщерн, който ги посрещна, се опита да заговори с тях, но те за негово учудване нищо не му отговориха. Безмълвно, без да искат разрешение, те се спуснаха по въжената стълба в кают компанията. Началниците седнаха на дивана, а слугите поставиха пред тях по едно съндъче с мънички лулички и неголям чугунен котел с горящи въглени. Всеки началник взе лула, разпали я с въглена и запуши. Но луличките бяха толкова малки, че като опънаха 2-3 пъти, трябваше да ги поставят обратно в съндъчето и да вземат нови. Всички лули бяха натъпкани с тютюн още преди пристигането на кораба. Изумен от такова безцеремонно поведение на гостите, Крузенщерн извика Резанов и двама японци, които говореха добре по-руски. Но на поклона на посланика началниците също не обърнаха внимание. Така, в пълно безмълвие, те пушиха 10 минути. Най-сетне един от началниците каза нещо полугласно на своя подчинен. Той изслуша господаря си, наведен до кръста и отпуснал ръце до пода. Докато началникът говореше, той си поемаше дъх с почтително сумтене. После се изправи и като се обръщаше към Крузенщерн, каза няколко думи по холандски. Тогава всичко стана ясно. Подчинените бяха преводачи от холандски на японски език, а началниците, офицери, на които Нагасакският губернатор беше възложил да наблюдават пристанището. Това странно поведение на японците беше обичайната японска церемония. Знатният японец трябва първо да поседи, да пуши и едва след 10 минути може да започне разговор. През време на своите далечни странствувания по света, а особено през време на пребиваването си в Кейптаун при нос добра Надежда Крузенщерн беше научил малко да говори по-холандски и сега можеше криволяво да се обясни с японските офицери чрез техните преводачи. Започна разговорът. Щом Крузенщерн произнесе първата фраза, и преводачът го бутна лекичко по гърба, като му даде да разбере, че когато разговаря с такива важни лица, трябва да се покланя. Но Крузенщерн продължаваше да говори, като стоеше съвсем прав. Японските офицери го слушаха с каменни, нищо не изразяващи лица. Той разказа за целта на своето пристигане в Нагасаки и за желанието на руското правителство да сключи с Япония търговски договор. Като узнаха, че Резанов е посланик, японците, които седяха на дивана, му се поклониха леко, без да стават. Крузенщерн попита кога Резанов може да пътува за столицата на Япония за преговори, кога на екипажа на Надежда ще разрешат да слезе на брега и как да постъпи с японците, доведени от Русия. Но вместо отговор японските офицери започнаха да му задават въпроси за пътешествието на Надежда.
Те показаха при това, че познанията им по география са доста обширни. Например, беше им известно, че Тенериф е един от островите на Канарския архипелаг и че Дестеро се намира в Бразилия. Как пътувахте от Камчатка за Нагасаки? По край източния бряг на нашата страна или по край западния? Го попитаха те. По край източния, отговори Крузенщерн. Японците изглеждаха доволни, те разрешаваха на холандците да идват в Нагасаки само от изток, а западното крайбрежие на Япония грижливо скриваха от европейците. Но избягваха да отговарят на въпросите на Крузенщерн, като казаха, че до вечера ще доложат за всичко на нагасакския губернатор и губернаторът ще реши всичко. Те молеха русите да не слизат на брега без позволението на губернатора и да не посещават други кораби, намиращи се в пристанището. А за пътуването на Резанов до столицата още е рано да се говори, защото това може да реши самият император. Моряците, които се намираха през това време на палубата, разглеждаха с интерес лодката, в която бяха пристигнали гостите. Лодката, привързана с въжета за кораба, не беше празна. Там, под навеса, мърдаха някакви хора. През пролуките на навеса моряците от надежда зърнаха хора, облечени в европейски мундири. След половин час от кают компанията излезе на палубата един японски преводач и като дойде до борда, викна високо по-холандски на хората в лодката. Господа, разрешава ви се да се качите на кораба? Разрешението беше дадено не от Крузенщерн, а от японските офицери, които сега се разпореждаха на надежда като на собствен кораб. От лодката по въжената стълба се изкачиха на палубата четирима важни холандци. Те бяха дошли на гости заедно с японците, но трябваше от уважение към японските офицери да поседят половин час в лодката. Като слязоха в кают компанията, те дори не погледнаха към Крузенщерн и Резанов, а се спряха точно срещу японците, които седяха на дивана. Холандците се поклониха към дивана, като наведоха плешивите си глави под коленете и докоснаха с ръце пода. Едва тогава се обърнаха към русите, стиснаха им ръце и се представиха. Те бяха директорът на холандската фактория в Нагасаки, Дуф, неговият секретар, двама капитани на спрелите в пристанището холандски кораби и един важен холандски чиновник, барон Папст. Крузенщерн им предложи да седнат. Холандците погледнаха плахо към японските офицери, потъпкаха на място и най-сетне, като събраха смелост, решиха да седнат на столовете. Директорът Дуф говореше по-английски. Крузенщерн се зарадва много на това. Той можеше да поговори с него за каквото си ще и японците няма да ги разберат. Защо толкова много се унижавате пред японците? Попита го Крузенщерн. Че как иначе? Каза Дуф. Щом искаш да търгуваш с японците, трябва да се подчиняваш на техните правила и да ги търпиш. Ако от вашето пратеничество излезе нещо свестно, и вие ще се унижавате не по-малко от нас. Впрочем не мисля, че ще пуснат господин Резанов в столицата на Япония. Най-вероятно е да ви изпратят от тук с празни ръце, както изпратиха англичаните, когато дойдоха в Нагасаки преди 5-6 години. Крузенщерн не слушаше с особено доверие пророчеството на Дуф. Беше ясно, че холандците не искат да пуснат русите да ги конкурират в Япония. Струваше му се, че Дуф просто го плаши, и той заговори с холандските капитани. Разговорът скоро потече леко, на капитаните беше интересно да поговорят с такъв опитен моряк като Крузенщерн. Те на драго сърце му разказваха за своите плавания около Африка, по Индийския океан, сред островите на Индонезия. Но щом Крузенщерн отвореше дума за Япония, където те са бивали много пъти, капитаните започваха да се заплитат, да се объркват, да отговарят не както трябва. Те упорито скриваха своите знания от чуждоземците. Най-после гостите се наканиха да си отиват. Японските офицери станаха с съвсем каменен и надменен израз. На сбогуване те обявиха, че утре ще посетят надежда секретарите на губернатора и началникът на града. Крузенщерн се зарадва много на това известие. Той се надяваше, че важните особи, които се канят да посетят кораба, ще донесат разрешение на моряците да слязат на брега и ще съобщят най-после нещо за предполагаемото пътуване на руския посланик до град Йедо Звезда, столицата на Япония, при японския император. Но при това офицерите прибавиха няколко съвсем неутешителни думи. Те казаха, че секретарите на губернатора ще вземат от екипажа на надежда всички пушки и всичкия барут. Звезда Йедо, сега Токио.
Нашето правителство не желае в Нагасакското пристанище да се намират въоръжени чужденци, казаха те. Когато си заминавате от тук, ние ще ви върнем пушките и барута. Крузенщерн се разтревожи много и попита директора Дув. Кажете, директоре, холандските кораби, като дойдат в Нагасаки, също ли предават всичкия си барут на японците? Разбира се, отговори холандецът. Ние даваме не само барута, но и шпагите си. Инак на никаква цена не биха ни пуснали тука. И лодката си замина, като отведе гостите. На другия ден в 4 часа при кораба дойдоха няколко лодки, натоварени с риба, просо и живи гъски. Крузенщерн помисли, че тази провизия е донесена за продажба и започна с знаци да пита за цената. Но японецът-преводач, който се намираше на една от лодките, му обясни, че рибата, булгурът и гъските са изпратени от нагасакския губернатор подарък на руските моряци и не е нужда да се плащат пари за тях. Всички на кораба се зарадваха много на този подарък, защото отдавна не бяха яли прясна храна. След час пристигнаха нови гости, в малък шлеп, украсен с цветни знаменца. Този шлеп беше теглен на буксир от 4 лодки. Гостите, секретарите на губернатора и началникът на града, се качиха на палубата, придружени от многобройна свита, между които имаше няколко музиканти, които непрекъснато биеха тимпаните. Крузенщерн поведе гостите в кают-компанията. Те се държаха до сущ, както дошлите вчера офицери. Началниците седнаха на дивана и запушиха, а подчинените останаха прави. Между подчинените имаше няколко преводачи и след десетина минути Крузенщерн успя да започне разговор. Преди всичко той, разбира се, попита кога на руския посланик ще бъде разрешено да пътува за Йедо. Но японците заявиха, че на този въпрос може да отговори само правителството и че самите те нищо не знаят. Губернаторът още вчера изпрати в Йедо куриер с съобщение за вашето пристигане, казаха те. Крузенщерн попита далече ли е от Нагасаки до Йедо и колко време е нужно на куриера, за да отиде и да се върне, но получи явно преувеличен и неопределен отговор. Много далеко. Вие ще трябва да почакате месец и половина-два месеца. Крузенщерн знаеше, че всъщност Япония не е голяма и в нея не може да има много големи разстояния. Но японците всеки път му отговаряха така, че той не можеше да си представи географията на тяхната държава. Очевидно те считаха за военна тайна разположението на своите градове. Тогава Крузенщерн започна да моли да разрешат на руските моряци да се разхождат по брега и да позволят на посланика Резанов до получаването на отговора от Йедо да живее в града. Ще обсъдим това. Ще предадем молбата ви на губернатора. Сега нищо не можем да ви обещаем, повтаряха японците. Те не дадоха никакъв отговор и на въпроса, какво да правят с техните съотечественици, доведени от Русия. Секретарите на губернатора бяха важни господа и се мръщеха гнусливо, когато с тях заговорваха за бедните рибари, претърпели крушение край руските брегове. Нека за сега поживеят на вашия кораб, казваха те. Ако посланикът отиде в Йедо, той ще ги вземе със себе си. Ако ли пък посланикът не отиде в Йедо, ние ще успеем да решим какво да правим с тях. Като поговориха половин час, секретарите на губернатора поискаха да им бъде предаден всичкия барут и всички пушки, намиращи се на кораба. Крузенщерн се колебаеше и не знаеше как да постъпи. Но като се посъветва с Ратманов и Ромберг, той реши да се съгласи с искането на японците, и без той в това пристанище, заобиколено от японски батарей, надежда при сблъскване с японците ще бъде направена на парчета, ще бъде унищожена, дори и да й оставяха барута. Едно нещо той искаше да постигне на всяка цена, да не вземат пушките на шестимата моряци, които бяха почетна стража на посланика. След дълги спорове японците отстъпиха, оставиха пушките на шестимата моряци и малко патрони. Всичкият останал барут и всички останали пушки бяха свалени на шлепа и откарани. И все пак с нас постъпиха по-милостиво, отколкото с холандците, усмихвайки се, каза Ратманов на Крузенщерн. Те не взеха шпагите ни. На сбогуване с гостите Крузенщерн помоли да изпратят на кораба някакъв търговец, от когото да могат да купят провизии за екипажа, докато надежда стои в Нагасаки. Само холандците имат право да купуват провизии и стоки от нашите търговци, отговори първият секретар на губернатора. С Русия ние още нямаме търговски договор и вие нямате право тук да купувате нищо. Всичко, каквото ви е необходимо, губернаторът ще изпраща безплатно.
Японските чиновници си заминаха заедно с свитата, но сега едва ли не всеки ден започнаха да посещават Надежда. Разни високопоставени особи и Крузенщерн скоро свикна да посреща гости. Моряците отдавна бяха запушили пукнатината в дъното на кораба и Надежда беше готова за излизане в открито море. Но минаваха седмица след седмица, работата почти не помръдваше от място. Изминаха месец и половина, докато губернаторът най-сетне се съгласи да задоволи молбата на Крузенщерн и да разреши на моряците да се разхождат по брега. Но, разбира се, той не им позволи да ходят, където си щат. За разходки на руските моряци на брега сред една поляна беше определено място от 40 крачки дължина и 20 крачки ширина. Това място заградиха с дебела, здрава ограда и наоколо поставиха въоръжена стража. Моряците можеха да се разхождат там по измачканата трева около едно единствено дърво. При това, когато лодката на Надежда извозваше моряците до мястото за разходка, винаги я придружаваше цяла флотилия от лодки, пълна с войници. Естествено, че подобни предпазни мерки отнемаха всяко желание да излизаш на разходка и парченцето суша, определено за руските моряци, беше от полза само за един човек, за астронома Хорнер, който откара там своя телескоп и си устрои временна обсерватория. Там поне не се люшка, обясни Хорнер на Крузенщерн. От клатещата се палуба много трудно се гледат звездите през телескопа. Но Резанов разрешиха да се пренесе на брега още по-късно. Японците все се оправдаваха с това, че не могат да намерят помещение, достойно за такава важна личност, като руския посланик. В края на краищата 2 месеца след пристигането японците изпълниха тази молба на Крузенщерн. Те избраха на самия бряг малка двуетажна къща, която беше настрана от другите, и я заградиха от всякъде с дебела и здрава ограда. Тази ограда заграждаше къщата дори и от морето. Единствената врата, изсечена в оградата, гледаше към водата и се заключваше с голям катинар, ключът от който се намираше у началника на японската стража. Когато оградата беше готова, съобщиха на Крузенщерн, че посланикът може да се пренесе в къщата. Крузенщерн никога преди това не беше посещавал японски къщи и затова, като отиде да види бъдещото жилище на посланика, остана много учуден. Японците нямаха никаква мебел и къщата вътре беше съвсем празна. Стаите се отдаляха една от друга с големи паравани от плътна хартия, които свободно се местеха от място на място. Благодарение на тези подвижни стени обитателите на къщата можеха по желание да придават на стаите различна форма. С подвижните стени Крузенщерн, как да е, се примири, но с липсата на мебели не можеше да се примири. По негова заповед в къщата на посланика донесоха от Надежда столове, маси и едно легло. Пренасянето на Резанов в новото му жилище стана на 17 декември. Японците за почуда на моряците уредиха това пренасяне с извънредно голяма тържественост и оказаха на русите през този ден много неочаквани почести. Някакъв богат японски княз, живеещ в Нагасаки, изпрати на посланика за пътуването до брега своята яхта. Никога до тогава русите не бяха виждали кораб, направен с такъв разкош. Стените на каютите бяха покрити с лъскав лак, стълбите бяха направени от червено дърво, подът навсякъде беше застлан с скъпоценни килими, завеските над вратите бяха изтъкани от злато, а по бордовете на цялата яхта бяха окачени огромни копринени разноцветни флагове с някакви надписи. Щом Резанов заедно с свитата си влезе в яхтата, на носа й беше издигнато руското знаме. Яхтата плаваше, съпроводена от няколко стотин накичени лодки. В лодките седяха музиканти, които свиреха на старинни японски инструменти. Така замина руският посланик за своя дворец. Но щом се оказа вътре, заключваха го с катинара. И после всеки път, когато Крузенщерн отиваше при посланика и когато посланикът отиваше на Надежда при Крузенщерн, трябваше да викат вратаря, за да отварят вратата. С посланика имаха право да живеят само определен брой хора и всяка вечер преброяваха оставащите на брега руси. На другия ден след пренасянето на посланика японските чиновници заявиха на Крузенщерн, че губернаторът им поръчал да донесат от кораба в къщата на посланика подаръците, които руският цар е изпратил на японския император. Тъй като тези подаръци се състояха главно от огромни скъпоценни огледала, които не можеха да се поместят в никаква лодка, за превозването им трябваше да направят сал от дебели гради. Като сложиха огледалата на сала, японците, кой знае защо, ги затрупаха с грамада от червени, необикновено скъпи сукна.
Струва ли си за опаковка да се хъбят такива сукна? Каза им Крузенщерн. На огледалата нищо няма да им стане, ако ги покриете просто с ругоски. Но чиновниците изпаднаха в ужас от неговите думи. Да покрият подаръците, предназначени за императора с ругоски, това е кощунство. От тези чиновници Крузенщерн зна, че ако императорът се съгласи да приеме подаръците на руския цар, тези огледала ще бъдат пренесени от Нагасаки в Йедо на ръце. Не може иначе, възкликнаха японците. Преди 2 години китайският император изпрати подарък на нашия император един слон и нашият император заповяда да отнесат този слон от Нагасаки, в Йедо на ръце. И отнесоха ли го? Попита Крузенщерн. Отнесоха го. Отговориха японците. Времето минаваше, а русите все не можеха да разберат ще приеме ли императорът посланика или няма да го приеме. Японците уверяваха, че няма още отговор от Йедо. Моряците се измъчваха от скука и безделие. Бяха им забранили да се срещат дори с холандците. Крузенщерн не успя да види нито веднъж вече директора Дув. Веднъж холандски кораб, който се готвеше да напусне пристанището и беше вдигнал котва, мина случайно съвсем наблизо до Надежда. На капитанския мостик на този кораб Крузенщерн видя един от капитаните, които бяха идвали на гости при него заедно с Дув. Като сложи рупора до устата си, Крузенщерн високо пожела на заминаващия капитан щастливо плаване, но холандецът не му отговори нищо и се обърна с гръб към него. Крузенщерн се разсърди, но после, като научи, че японците бяха забранили най-строго на холандците да разговарят с русите, разбра, че капитанът не можеше да постъпи другояче. Веднъж рано сутринта в пристанището дойдоха още 3 холандски кораба. На Надежда пристигна японски офицер и предупреди, че новопристигналите ще салютират сега Нагасакската крепост с оръдейни изстрели. Да не помислите, че този салют е за вас, каза той, и да не сте взели да отговаряте с салют. Предупреждението беше глупаво, защото русите и без той не можеха да стрелят с оръдията, като нямаха ни зрънце барут. Холандците започнаха да салютират и стреляха в продължение на 6,5 часа. Крузенщерн изброи 400 изстрела. В ония времена по международните обичаи кораб, който пристигаше в пристанище на приятелска страна, трябваше да салютира най-много с 13 изстрела. Но какво беше очудването на Крузенщерн, когато на 400-те изстрела на холандските кораби японската крепост не отговори нито с един? Живеейки на кораба, Крузенщерн, разбира се, не можеше да научи много за живота и обичаите на японците, но едно друго той все пак научи и записа. Ето откъслек от неговите записки. Облеклото на японците се състои от къса горна дреха с широки ръкави и от тясна долна дреха, дълга чак до петите, която прилича на облеклото на европейските жени, с тая разлика само, че долу значително е по-тясна и за ходене много неудобна. Богатият се отличава от бедния по това, че първият носи дрехи от коприна, а последният от обикновена дебела тъкан. Горната дреха обикновено е черна, обаче носят и цветни дрехи. Празничната дреха в повечето случаи е пъстра. На мнозина върху горната дреха е извезен фамилният герб, голям колкото едра монета. От един поглед по герба може да се узнае от какво семейство е този или онзи знатен японец. Жените до омъжването си носят бащиния си герб, а след омъжването – герба на мъжа си. Извънредно голяма почит, която князът или губернаторът оказва на някого, е да подарят горна дреха със своя герб. Получилият такова отличие носи своя фамилен герб на долната дреха. На нашия посланик казваха много пъти, че го чака голямо щастие, ако императорът му подари дреха, украсена с императорския герб. Зима японците носят често по 5 и по 6 навлечени една върху друга дрехи. Но от сукно или кожа аз не видях нито една, макар през януари и февруари времето да е много сурово. Странно е, че японците не умеят да обуват по-добре краката си. Чорапите им, дълги до половината на пръстците, са ушити от памучна тъкан. Вместо обувки носят само подметки, изплетени от слама, които се прикрепват с ремъчки, надянати на големия пръст. Подовете на стаите им са покрити винаги с дебело сукно и тънки ругоски. И затова японецът, като влиза в къщи, си събува подметките. Знатните не чувствуват неудобство от тази бедна обувка, защото те почти никъде не ходят, а седят цял ден с подгънати крака. Но обикновените хора, които съставляват може би 9/10 от цялото население, разбира се, трябва да патят много от това през зимните месеци.
Главата на японеца, обръсната до половината, не е защитена с нищо нито от 25 градусовия пек, нито от студ от 1,2 градуса, нито от пронизващите северни ветрове, които духат през всички зимни месеци. Когато вали дъжд, те носят само чадър. Силно намазаните им с помада лъскави коси са завързани на темето на кичур, който е наведен напред. Грижата за косите навярно струва на японците много време. Японецът не само всеки дневно ги намазва и реши, но всеки дневно ги подстригва. Брадите си японците не стрижат и не бръснат, а скубят косъм по косъм с щипци, за да не израстват скоро. Такива щипци заедно с металическо огледалце всеки японец носи в джобния си бележник. Японците са толкова чисто плътни, че не може да им се направи никакъв упрек в това отношение, въпреки че не носят ризи, без които ние не можем да си представим никаква телесна спретнатост. Съдейки по всичко, което забелязахме, изглежда, че спазването на чистотата е свойство, общо за всички японци от всички съсловия. На 31 март и на 1 април японците имат един празник. Той се състои в това, че родителите подаряват на дъщерите си разни играчки. Посвещавайки на тази детска забава 2 дни, японците я считат за много важна. Когато настъпи този празник, те дори и на нас изпратиха преводач с молба да прекратим временно всички работи на кораба.